Глава 14. Тя се строполи на паважа. Пенелопе бе, поне по нейно мнение, доста по-грациозна, отколкото смятаха повечето хора. Танцуваше добре, пръстите й бяха идеално извити, когато свиреше на пиано и обикновено се умяваше да се движи из препълнена зала, без да се блъска в прекалено много хора или мебели. Въпреки това, когато Колин направи доста равнодушното си предложение, кракът ти, който вече бе наполовина извън каретата, се размаха във въздуха, лявото и бедро се удари на бордюра, а главата й се строполи в краката на Колин. «Мили Боже!» – възкликна той и се наведе. «Добре ли си?» Направо прекрасно, успя да изрече тя и се огледа за дупката в земята, която сигурно се бе разтворила, за да пропълзи в нея и да умре. «Сигурна ли си?» Всичко е наред, наистина, отвърна тя и докосна бузата си, върху която със сигурност имаше идеален отпечатък от горната част на ботуша на Колин. Просто съм малко изненадана, това е всичко. Защо? Защо? Повтори тя. Да, защо? Тя премигна. Веднъж, два пъти, а после отново. Ами, сигурно има нещо общо с факта, че спомена брак. Той безцеремонно я вдигна на крака, като почти измъкна рамото й. Е, а какво мислеше, че ще кажа? Тя невярващо се втренчи в него. Да не беше полудял? Не и това, отвърна накрая. Не съм абсолютен мръсник, измърмори той. Тя изтупа прахта и камъчетата от ръкава си. Не съм казвала, че си, аз просто. Мога да те уверя, продължи той, като вече изглеждаше смъртно обиден, че обикновено не се държа по този начин с жена с твоето потекло, без да й направя предложение за брак. Пенелопе зяпна и се почувства като бухал. «Нямаш ли отговор?» Попита той. «Все още се опитвам да разбера какво каза», призна тя. Той сложи ръце на кръста си и се втренчи в нея недоволно. «Трябва да признаеш», каза тя и сведе брадичка, като накрая го погледна колебливо през мигли, че прозвуча сякаш, как го каза, си правил предложения за брак и преди. Той се смръщи. «Разбира се, че не съм. А сега хвани ръката ми, преди да е заваляло». Тя вдигна поглед към ясното синьо небе. «При скоростта, с която се движиш, нетърпеливо изрече той, ще стоим тук с дни». «Аз? Ами?» Тя се прокашля. «Определено може да простиш липсата ми на хладнокръвие пред лицето на такава огромна изненада». «Сега кой говори глупости?» Измърмори той. «Моля». Ръката му се стегна около лакът й. «Нека просто да тръгваме». Колин. Почти изпищя тя и се запрепъва по стълбите. Сигурен ли си? Няма по-подходящ момент от сегашния, изрече той почти весело. Изглеждаше доста доволен от себе си, което я озадачи, тъй като бе готова да заложи цялото си състояние, а като леди Уисълдаун бе натрупала такова, че не е имал намерение да й предложи брак до момента, в който каретата спря пред дома й. Може би дори до самия момент, в който думите излязоха от устата му. Той се обърна към нея. «Трябва ли да почукам?» «Не, аз». Той въпреки това го стори или по-скоро похлопа, ако човек трябва да е абсолютно точен. «Брайърли», изрече Пенелопе с пресилена усмивка, когато икономът им отвори вратата. «Мис Пенелопе», измърмори той и изненадано вдигна вежди. Кимна на Колин. «Мистър Бриджертън». «Мисис Федерингтън у дома ли е?» Рязко попита Колин. «Да, но...» «Чудесно!» Прекъсна го той и дръпна Пенелопе със себе си. «Къде е?» «В салона, но трябва да ви кажа». Само че Колин вече бе прекосил коридора до средата, а Пенелопе бе на крачка зад него. Не че имаше избор по въпроса, като се има предвид колко здраво я стискаше. «Мистър Бриджертън», извика икономът с лека паника в гласа. Пенелопе се обърна, макар краката й да продължаваха да следват Колин. Брайърли никога не изпадаше в паника. Ако смяташе, че тя и Колин не трябва да влизат в салона, сигурно имаше много добра причина. Може би дори. О, не. Пенелопе заби пети в пода и се плъзна напред, тъй като Колин продължи да я влачи. Колин, каза и се задави на първата сричка. Колин. Наистина мисля. А-а. Петите й срещнаха ръба на килима и тя полетя напред. Той прилежно я хвана и я изправи на крака. Какво има? Тя нервно хвърли поглед към вратата на салона. Беше леко отворена, но може би вътре бе достатъчно шумно и майка й не ги бе чула, че приближават. Пенелопе. Нетърпеливо я прикани Колин. В
Все още имаше време да избягат, нали? Тя обезумяло започна да се оглежда, не че бе вероятно да намери разрешение на проблемите си някъде в коридора. Пенелопе, повтори Колин и започна да потропва с крак. Какво има, по дяволите? Тя отново погледна Брайърли, който само свира мене. Това може и да не е най-подходящият момент да говориш с майка ми. Той вдигна вежди и силно заприлича на економа преди секунди. Нямаш намерение да ми откажеш, нали? Не, разбира се, че не, бързо изрече тя, макар да не беше приела напълно факта, че той изобщо има намерение да поиска ръката й. Тогава моментът е прекрасен, заяви той, а тонът му пресече всякакъв по-нататъшен протест. Но... Какво? Вторник, нещастно си помисли тя. Едва бе минал обяд, което означаваше. Да вървим, каза Колин като закрачи напред и отвори вратата преди тя да успее да го спре. Първата мисъл на Колин, когато влезе в стаята, бе, че денят, макар и да не протича по начина, който бе очаквал при събуждането си, се бе оказал прекрасно изживяване. Бракът с Пенелопе определено бе разумна идея, а изненадващо привлекателна, освен това, ако можеше да се съди по последните им изживявания в каретата. Втората му мисъл бе, че е влязъл в най-лошия си кошмар. Защото майката на Пенелопе не бе сама в салона. Всеки член на семейство Федерингтън, настоящ или предишен, бе там заедно с съответния брачен партньор. Имаше дори една котка. Това бе най-плашещата група хора, която Колин някога бе виждал. Семейството на Пенелопе бе. Е. С изключение на Фелисити, за която винаги бе таял някакво съмнение, все пак как е възможно човек да има доверие на някой, който е толкова добър приятел на Хаясинт, семейството й бе. Ами. Не можеше да се сети за подходяща дума. Определено не и благоприятна, макар да му се искаше да избегне директната обида. Изобщо имаше ли дума, която да съчетава значението на леко замаян, прекалено разговорчив, много любопитен, болезнено скучен, имайки предвид скорошното присъединяване на Робърт Хъксли към клана, невероятно шумен. Затова Колин само се усмихна. С прекрасната си широка, приятелска, леко дяволита усмивка. Тя почти винаги вършеше работа и днешният ден не бе изключение. Всички Федерингтън му се усмихнаха в отговори, слава богу, не казаха нищо. Поне не веднага. Колин, изрече мисис Федерингтън с очевидна изненада. Колко любезно от твоя страна да доведеш Пенелопе у дома за семейната ни сбирка. Семейната ви сбирка. Повтори той. Вдигна поглед към Пенелопе, която бе застанала до него с болезнено изражение. Всеки вторник, слабо се усмихна тя. Не го ли споменах? Не, отвърна той, макар да бе очевидно, че въпросът е зададен заради публиката им. Не, не го спомена. Бриджертън. Провикна се Робърт Хъксли, който бе женен за най-голямата сестра на Пенелопе, Пруденс. Хъксли, отвърна Колин и дискретно отстъпи назад. Най-добре бе да предпази тъпанчетата на ушите си, в случай, че зетят на Пенелопе реши да напусне мястото си до прозореца. За щастие Хъксли остана неподвижен, но другият зет на Пенелопе, добродушният, но празноглав Найджел Бербрук пресече стаята и поздрави Колин с сърдечно потупване по гърба. Не ви очаквах, изрече радостно Бербрук. Не, измърмори Колин. Не си го и помислих. Все пак сме само семейството, каза Бербрук, а вие не сте от семейството. Поне не от моето семейство. Поне не още, измърмори Колин и крадешком погледна Пенелопе. Тя се изчерви. Той обърна поглед към мисис Федерингтън, която изглеждаше така, сякаш ще припадне от вълнение. Колин простена, въпреки усмивката си. Не бе планирал тя да чуе коментара му за вероятното присъединяване към семейството. По някаква причина бе искал да запази елемента на изненада, когато поиска ръката на Пенелопе. Ако Порша Федерингтън знаеше предварително за намеренията му, щеше така да извърти нещата, поне в собствения си ум, че някак тя щеше да направлява нещата. А по някаква причина на Колин това му се струваше изключително неприятно. Надявам се, че не се натрапвам, каза той на мисис Федерингтън. Не, разбира се, че не, бързо изрече тя. Радваме се, че сте тук, на семейната ни сбирка, но изглеждаше малко странно, не точно нерешителна, а по-скоро несигурна каква трябва да е следващата й стъпка. Беше прехапала долната си устна и крадешком поглеждаше Фелисити, измежду всички. Колин се обърна към Фелисити.
Тя гледаше към Пенелопе с лека, потайна усмивка. Пенелопе се взираше ядно в майка си, а устните й бяха извити от раздразнение. Погледът на Колин се местеше от Федерингтън към Федерингтън, към Федерингтън. Нещо определено бушуваше под повърхността тук и ако не се опитваше да реши, първо, как да избегне капана на разговор с роднините на Пенелопе, докато второ, някак успее в същото време да направи предложение за брак. Е, щеше да е доста любопитен каква е причината за всички тези потайни, коварни погледи, които се разменяха между жените в семейството. Мисис Федерингтън погледна за последен път Фелисити, направи лек жест, който Колин можеше да се закълне, че означава, изправи се и след това прикова вниманието си към Колин. Защо не седнете? Попита и широко се усмихна, като потупа мястото на канапето до себе си. Разбира се, измърмори той, защото вече просто нямаше друг изход. Все пак трябваше да поиска ръката на Пенелопе, и макар да нямаше особено желание да го прави пред всички членове на семейство Федерингтън, и двамата глупави съпрузи, беше принуден да остане, поне докато не се появеше подходяща възможност за бягство. Той се обърна и предложи ръката си на жената, която възнамеряваше да направи своя съпруга. Пенелопе. Да, разбира се, заекна тя и постави длан на извивката на лакътя му. О, да, каза мисис Федерингтън сякаш напълно бе забравила за присъствието на дъщеря си. Ужасно съжалявам, Пенелопе. Не те видях. Би ли отишла да помолиш готвачката да приготви повече храна? Определено ще имаме нужда, щом мистер Бриджертън е тук. Разбира се, каза Пенелопе и ъгълчетата на устните й потрепнаха. Не може ли да позвани? Високо попита Колин. Моля. Разсеяно каза мисис Федерингтън. Е, предполагам, че би могла, но ще отнеме повече време, а и Пенелопе няма нищо против, нали? Тя леко поклати глава. Аз имам нещо против, каза Колин. Мисис Федерингтън тихо ахна от изненада и отвърна. Много добре. Пенелопе, защо не седнеш там? И посочи един стол, който не бе разположен по начин, който да предполага участие в разговора. Фелисити, която бе седнала точно срещу майка си, скочи на крака. Пенелопе, моля те, седни на моето място. Не, твърдо каза мисис Федерингтън. Ти не се чувстваше добре, Фелисити. Трябва да седиш. Според Колин тя бе олицетворение на идеално здраве, но отново седна. Пенелопе, високо извика Пруденс от към прозореца. Трябва да говоря с теб. Пенелопе безпомощно започна да мести поглед между Колин, Пруденс и майка си. Колин я дръпна по-близо. И аз трябва да говоря с нея, изрече любезно. Да, добре, предполагам, че има място и за двама ви, каза мисис Федерингтън и посочи канапето. Колин се колебаеше между добрите обноски, които му бяха внушавани от деня на раждането му и непреодолимия купнеж да удуши жената, която някой ден щеше да му стане тъща. Нямаше представа защо тя се отнася с Пенелопе като с някакво по-малко любимо доведено дете, но това наистина трябваше да престане. Какво ви води насам? Провикна се Робърт Хъксли. Колин докосна ушите си, не можа да се въздържи, и каза. Бях. О, мили боже, затюхка се мисис Федерингтън, нямаме намерение да разпитваме госта ни, нали? Колин не смяташе, че въпросът на Хъксли е разпит, но не искаше да обижда мисис Федерингтън, затова само кимна и каза нещо абсолютно безсмислено като. Да, разбира се. Разбира се какво? Попита Филипа. Филипа бе омъжена за Найджел Бербрук и Колин винаги бе смятал, че двамата много си подхождат. Извинете. Попита той. Казахте разбира се, изрече Филипа. Какво се разбира? Не зная, отвърна Колин. О, добре, тогава защо? Филипа, високо каза мисис Федерингтън, може би трябва да донесеш храната, след като Пенелопе забрави да позвани. О, съжалявам, бързо изрече Пенелопе и понечи да се изправи. Не се безпокой, каза Колин с любезна усмивка, хвана я за ръката и я дръпна обратно долу. Майка ти каза, че Пруденс може да отиде. Филипа, каза Пенелопе. Какво за Филипа? Тя каза, че Филипа може да отиде, не Пруденс. Той се зачуди какво се е случило с мозъка й, тъй като някъде между каретата и канапето той очевидно бе изчезнал. Има ли значение? Попита. Не, наистина, но...
Фелисити, прекъсна ги мисис Федерингтън, защо не разкажеш на мистер Бриджертън за акварелите си? Дори животът му да зависеше от това, Колин не можеше да си представи по-безинтересна тема, освен, може би, акварелите на Филипа, но въпреки това се обърна към най-младата Федерингтън с приятелска усмивка и попита. И как са акварелите ти? Фелисити, Бог да я поживи, също му се усмихна приятелски и каза само. Предполагам, че са добре, благодаря. Мисис Федерингтън изглеждаше така, сякаш е погълнала жива змиорка, когато възкликна. Фелисити. Да. Отвърна дъщеря и сладко. Не му каза, че спечели награда, тя се обърна към Колин. Акварелите на Фелисити са уникални, отново се обърна към нея. Разкажи на мистер Бриджертън за наградата си. О, не мога да си представя, че това го интересува. Разбира се, че го интересува, процеди мисис Федерингтън. Обикновено Колин би се намесил с едно, разбира се, тъй като все пак беше невероятно любезен човек, но ако го сториш сега, щеше да потвърди думите на мисис Федерингтън, а и вероятно щеше да развали забавлението на Фелисити. А Фелисити изглежда много се забавляваше. Филипа, каза тя, нямаше ли да ходиш за храна? О, да, отвърна Филипа. Съвсем забравих. Често ми се случва. Ела, Найджел, можеш да ми правиш компания. Чудесно. Засия Найджел, след което двамата напуснаха стаята, кикотейки се. Колин затвърди убеждението си, че сватосването между Бербрук и Федерингта не било наистина подходящо. Мисля да изляза в градината, внезапно обяви Пруданс и хвана съпруга си за ръка. Пенелопе, защо не дойдеш с мен? Тя отвори уста няколко секунди, преди да измисли какво да отговори за известно време за приличена объркана риба, но доста привлекателна риба, поне според Колин, ако това изобщо бе възможно. Накрая брадичката и решително се повдигна и тя каза. Не мисля, Пруданс. Пенелопе. Възкликна мисис Федерингтън. Трябва да ти покажа нещо, процеди Пруданс. Наистина мисля, че съм нужна тук, отвърна Пенелопе. Мога да се присъединя към теб по-късно след обед, ако искаш. Имам нужда от теб сега. Пенелопе изненадано погледна сестра си, тъй като очевидно не очакваше такава съпротива. Съжалявам, Пруданс, настоя. Убедена съм, че трябва да остана тук. Глупости, небрежно каза мисис Федерингтън. Фелисити и аз можем да правим компания на мистер Бриджертън. Фелисити скочи на крака. О, не! Възкликна с широко отворени, невинни очи. Забравих нещо. Какво? Попита мисис Федерингтън през зъби, за Бога, може да си забравила? Акварелите ми, обърна се към Колин с сладка, дяволите усмивка. Искахте да ги видите, нали? Разбира се, измърмори той и реши, че много харесва по-малката сестра на Пенелопе. Да видя с какво са толкова уникални. Човек би казал, че са уникално обикновени, изрече Фелисити с прекалено откровено кимване. Пенелопе, каза мисис Федерингтън, като очевидно се опитваше да прикрие раздразнението си, ще бъдеш ли добра да донесеш акварелите на Фелисити? Пенелопе не знае къде са, бързо изрече Фелисити. Защо не й кажеш? За Бога, избухна Колин накрая, оставете Фелисити да отиде. Така или иначе искам да остана насаме с вас. Настъпи тишина. За първи път Колин Бриджертън избухваше публично. До него Пенелопе тихо ахна, но когато той я погледна, тя прикриваше лека усмивка зад дланта си. А това го накара да се почувства абсурдно добре. Насаме. Повтори мисис Федерингтън и ръката й полетя към гърдите. Погледна към Пруданс и Робърт, които все още стояха до прозореца. Те веднага излязоха, макар и не без леко мърморене от страна на Пруданс. Пенелопе, каза мисис Федерингтън, може би трябва да придружиш Фелисити. Пенелопе ще остане, процеди Колин. Пенелопе. Невярващо попита мисис Федерингтън. Да, бавно изрече той, в случай, че тя все още не бе разбрала какво има предвид. Пенелопе. Но. Колин я изгледа толкова ядосено, че тя се отдръпна назад и скръсти ръце в скута си. Тръгвам. Пропя Фелисити и се оттегли. Колин видя, че преди да затвори вратата зад себе си, тя намигна на Пенелопе. Пенелопе се усмихна, а в очите й проблесна явна любов към сестра й. Колин се отпусна. Не бе осъзнал колко е напрегнат, заради нещастието на Пенелопе. А тя определено бе нещастна.
Мили Боже, нямаше търпение да я отдели от лоното на абсурдното и семейство. Устните на мисис Федерингтън се разтеглиха в слаб опит за усмивка. Погледна от Колин към Пенелопе и обратно и накрая каза. Искахте да разговаряме. Да, отвърна той, нетърпелив да приключи с всичко. За мен ще бъде чест, ако ми дадете позволение да се оженя за дъщеря ви. За момент мисис Федерингтън не реагира. Очите й се разшириха, устата също, а тялото. Е, тялото вече си беше широко, и тя плесна с ръце, без да може да каже нищо, освен. О, о! А след това. Фелисити! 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 Порша Федерингтън скочи на крака, втурна се към вратата и закрещя като рибарска съпруга. Фелисити! Фелисити! О, майко, простена Пенелопе и затвори очи. Защо викате Фелисити? Попита Колин, като стана на крака. Мисис Федерингтън въпросително се извърна към него. Не искате ли да се ожените за Фелисити? Колин си помисли, че като нищо ще повърне. Не, за Бога, не искам да се оженя за Фелисити, тросна и се той. Ако исках да се оженя за нея, едва ли щях да я изпратя горе за проклетите акварели, не мислите ли? Мисис Федерингтън притеснено преглътна. Мистер Бриджертън, каза тя, кършайки ръце, не разбирам. Той се втренчи в нея с ужас, който премина в отвращение. Пенелопе, каза той, грабна ръката и я придърпа, докато тя не се оказа притисната до него. Искам да се оженя за Пенелопе. Пенелопе. Повтори мисис Федерингтън. Но. Но какво? Прекъсна я той, а гласът му бе натежал от злоба. Но. Но. Всичко е наред, Колин, бързо изрече Пенелопе. Аз. Не, не е наред, избухна той. Никога не съм давал причина да се смята, че изпитвам и най-малък интерес към Фелисити. Фелисити се появи на вратата, притисна длан към устата си и бързо изчезна, като мъдро затвори вратата зад себе си. Да, успокоително каза Пенелопе и бързо стрелна майка си с поглед, но Фелисити не е омъжена и. Както и ти, изтъкна той. Зная, но аз съм стара, а. А Фелисити е дете, изплю той. Мили Боже, да се омъжа за нея би било като да се омъжа за Хаясинт. Ако не броим кръвосмешението, каза Пенелопе. Той я изгледа без капчица хумор. Да, каза тя, най-вече за да запълни мълчанието. Просто едно ужасно недоразумение, нали? Никой не отговори. Пенелопе умолително погледна Колин. Нали? Определено, измърмори той. Тя се обърна към майка си. Мамо. Пенелопе. Измърмори тя и Пенелопе разбра, че майка и всъщност не задава въпрос, а по-скоро изразява неверието си, че Колин иска да се ожени за нея. И, о, толкова болеше. Човек би си помислил, че вече е свикнала. Бих искала да се оженя за мистер Бриджертън, каза Пенелопе, като се опитваше да събере възможно най-голяма част от достоинството си. Той ме попита и аз казах да. Е, разбира се, че ще кажеш да, отвърна майка й. Би била глупачка да кажеш не. Мисис Федерингтън, напрегнато изрече Колин, предлагам да започнете да се отнасяте към бъдещата ми съпруга с малко повече уважение. Колин, това не е необходимо, каза Пенелопе и постави длан върху ръката му, а в същото време сърцето й направо полетя. Може и да не я обичаше, но го беше грижа за нея. Никой мъж не би защитавал толкова ожесточено някоя жена, ако не го е грижа поне малко за нея. Необходимо е, отвърна той. За Бога, Пенелопе, пристигнах с теб. Показах и то повече от очевидно, че искам да останеш в стаята и на практика изгоних Фелисити, за да донесе акварелите си. Защо, по дяволите, някой би си помислил, че искам Фелисити? Мисис Федерингтън отвори и затвори уста няколко пъти, преди да каже накрая. Обичам Пенелопе, разбира се, но... Но познавате ли я? Изстреля Колин в отговор. Тя е прекрасна и интелигентна и има чудесно чувство за хумор. Кой не би искал да се ожени за такава жена? Пенелопе щеше да се разтопи на пода, ако не се бе хванала за ръката му. Благодаря ти, прошепна тя, без да я е грижа дали майка я чува, или дори дали Колин чува думите й. Просто имаше нужда да произнесе думите, заради самата себе си. Не че мислеше, че е вярно. Лицето на Лейди Данбъри затанцува пред очите и с топло и леко лукаво изражение. Нещо повече. Може би Пенелопе беше нещо повече и може би Колин бе единственият друг човек, който го осъзнаваше.
това я накара да го заобича още повече. Майка й се прокашля, след това пристъпи напред и я прегърна. След първоначалното колебание и от двете страни, Порша стегна ръце около третата си дъщеря и с задавен вик Пенелопе откри, че отвръща на жеста. «Наистина те обичам, Пенелопе», каза Порша, «и много се радвам за теб». Отдръпна се назад и изтри една сълза от очите си. «Разбира се, ще се чувствам самотна, тъй като смятах, че ще остарем заедно, но това е най-доброто за теб и предполагам, че една майка трябва да иска точно това». Пенелопе шумно подсмръкна и без да се обръща, се протегна за кърпичката на Колин, която той вече бе извадил от джоба си и учтиво й подаваше. «Някой ден ще го научиш», каза Порша и я потупа по ръката. Обърна се към Колин и каза. «За нас е радост да ви приветстваме в семейството». Той кимна не особено топло, но Пенелопе си помисли, че е доста мило от негова страна да положи усилие, имайки предвид колко бе ядосан само преди няколко минути. Пенелопе се усмихна и стисна ръката му с пълното съзнание, че се отправил към приключението на живота си. Глава 15. «Знаеш ли», каза Елоис 3 дни след като Колин и Пенелопе направиха изненадващото си съобщение, «наистина е жалко, че Лейди Уисълдаун се оттегли, защото това щеше да е ударът на десетилетието». От гледна точка на Лейди Уисълдаун, определено, измърмори Пенелопе, повдигна чашата с чай към устните си и не отмести поглед от стенния часовник в неофициалния салон на Лейди Бриджертън. Беше по-добре да не поглежда Елоис. Тя умееше да забелязва тайните в очите на хората. Беше забавно. Пенелопе бе прекарала години, без да се тревожи, че Елоис ще открие истината за Лейди Уисълдаун. Или поне не се бе тревожила твърде много. Само че сега, когато Колин знаеше, тя имаше чувството, че тайната й се носи във въздуха като частици прах, които само чакат да се съединят в издайнически облак. Може би семейство Бриджертън бяха като домино. Щом един от тях откриеше истината, беше въпрос на време всички да го последват. «Какво имаш предвид?» Попита Елоис и прекъсна нервните й мисли. «Ако си спомням правилно, много внимателно изрече Пенелопе, тя веднъж написа, че ще се наложи да се оттегли, ако аз се омъжа за някой Бриджертън». Очите на Елоис се разшириха. «Наистина ли? Или нещо подобно», каза Пенелопе. «Шегуваш се», изпухтя приятелката й и махна с ръка. «Не би могла да бъде толкова жестока». Пенелопе се прокашля и макар да не мислеше, че ще успее да смени темата, като се престори, че се е задавила с бисквита, все пак опита. «Не, наистина», настоя Елоис. «Какво каза?» «Не си спомням точно». «Опитай». Пенелопе спечели малко време, като остави чашата си на масата и си взе още една бисквита. Двете пиеха чай сами, което бе странно, но Лейди Бриджертън бе изгонила Колин с някаква поръчка за предстоящата сватба, която бе само след месец. А Хаясинт бе на пазар с Фелисити. Когато тя бе чула новините свързани с Пенелопе, я бе прегърнала силно и толкова високо бе изпищяла от удоволствие, че ушите на Пенелопе изтръпнаха. Беше чудесен момент. «Е», каза тя и си отхапа от бисквитата, «мисля, че каза, че ако аз се омъжа за някой Бриджертън, това ще бъде краят на света, който познаваме и тя няма да може да разпознава кое е горе и кое е долу в този нов свят, затова ще се наложи веднага да се оттегли». Елоис се втренчи в нея за момент. «И това не е точен спомен. Човек не забравя подобни неща», възрази Пенелопе. «Хе-ме», Елоис презрително сбърчи нос. «Е, трябва да кажа, че това е ужасно от нейна страна. Сега двойно повече ми се иска все още да пишеше, за да може да признае, че е сгрешила». «Ти си много добра приятелка, Елоис», тихо каза Пенелопе. «Да», отвърна тя с прочувствена въздишка, «най-добрата». Пенелопе се усмихна. Безгрижният отговор на Елоис ясно показваше, че тя не е в настроение за разчувстване или носталгия. А това беше добре. Всяко нещо си имаше време и място. Пенелопе бе казала това, което искаше и знаеше, че Елоис отвръща на това чувство, макар да предпочиташе да се шегува и да я дразни. «Все пак трябва да призная», каза Елоис и се протегна за още една бисквита, «че ти и Колин ме изненадахте». «Изненада бе и за мен самата», иронично призна Пенелопе. «Не, че не се радвам», побърза да добави Елоис. «Никоя друга не бих си пожелала да имам за сестра. Е, освен тези, които вече имам, разбира се. А ако някога си бях представила,
че има вероятност двамата да се свържете, със сигурност щях ужасно да се меся. Зная, каза Пенелопе и ъгълчетата на устните и се извиха от усилието да сдържи смеха си. Да, ами. Елоис отмина коментари, не съм известна с това, че си гледам работата. Какво е това по пръстите ти? Попита Пенелопе и се наведе напред, за да огледа по-добре. Какво? Това? О, нищо, но въпреки това прибра ръце в скута си. Не е нищо, каза Пенелопе. Дай да видя. Прилича на мастило. Е, разбира се, че прилича. Все пак е мастило. Тогава защо не ми каза, когато попитах? Защото, наперено отвърна Елоис, не е твоя работа. Пенелопе се отдръпна назад, шокирана от острия тон на Елоис. Ужасно съжалявам, изрече сковано. Нямах представа, че темата е толкова деликатна. О, не, бързо изрече Елоис. Не бъди глупава. Просто съм несръчна и не мога да пиша, без да си изпоцапам пръстите. Предполагам, че бих могла да нося ръкавици, но пък тогава те ще се цапат и постоянно ще трябва да си купувам нови, а уверявам те, нямам желание да изхарча цялата си издръжка, имайки предвид колко е оскъдна, за ръкавици. През цялото време на това дълго обяснение Пенелопе остана втренчена в нея и накрая попита. Какво пишеш? Нищо, безгрижно каза Елоис. Просто писма, нехайният и тон подсказа, че тя няма особено желание да продължи с обсъждането на темата, но увъртането бе толкова нетипично за нея, че не се въздържа да попита. До кого? Писмата. Да, отвърна Пенелопе, макар да смяташе, че е доста очевидно. О, до никого. Е, освен ако не пишеш дневник, значи не са до никого, каза Пенелопе, а в гласа извън на леко нетърпение. Елоис я погледна малко обидено. Днес си много любопитна. Само защото ти се измъкваш. Просто до Франческа, каза Елоис с леко изсумтяване. Е, в такъв случай защо не го каза? Елоис скръсти ръце. Може би не ми е било приятно да ме разпитваш. Пенелопе зяпна. Не можеше да си спомни кога за последно тя и Елоис дори се бяха доближавали до спор. Елоис, каза и шокът пролича в гласа й, какво не е наред? Всичко е наред. Зная, че това не е вярно. Елоис не отговори, само прехапа устни и впери поглед през прозореца, очевиден опит да прекрати разговора. Ядосана ли си ми? Настоя Пенелопе. Защо да съм ти ядосана? Не зная, но е очевидно, че си. Елоис леко въздъхна. Не съм ядосана. Хайде, изплюй камъчето. Просто. Просто. Поклати глава. Не зная какво ми е. Неспокойна съм, предполагам. Нямам настроение. Пенелопе замълча за момент, докато го обмисляше и после каза тихо. Има ли нещо, което мога да направя? Не, иронично се усмихна Елоис. Ако имаше, можеш да бъдеш сигурна, че вече щях да съм го поискала. Пенелопе усети как в нея се надига нещо като смях. Този коментар бе толкова типичен за приятелката й. Предполагам, че... Започна Елоис, а брадичката й замислено се повдигна. Не, няма значение. Не, каза Пенелопе, протегна се и хвана ръката й. Кажи ми. Елоис освободи ръката си и отмести поглед. Ще си помислиш, че съм глупава. Може би, изрече Пенелопе с усмивка, но все пак ще си останеш най-добрата ми приятелка. О, Пенелопе, не съм, тъжно отговори Елоис. Не го заслужавам. Не говори такива глупости. Щях направо да полудея, ако трябваше да се оправям с Лондон и висшето общество без теб. Елоис се усмихна. Наистина се забавлявахме, нали? Ами, да, когато бях с теб, призна Пенелопе. През останалото време се чувствах адски нещастна. Пенелопе, не мисля, че някога преди съм те чувала да ругаеш. Тя се усмихна смутено. Изплъзна ми се. А и не бих могла да измисля по-добър епитет за живота на един аутсайдер във висшето общество. Елоис неочаквано се изкикоти. Е, това е книга, която бих искала да изчета. Един аутсайдер във висшето общество. Не, ако не обичаш трагедиите. О, хайде, не би могло да е трагедия. По-скоро романс. Все пак получи своя щастлив край. Пенелопе се усмихна. Колкото и да бе странно, тя наистина получаваше своя щастлив край. Колин бе чудесен и внимателен годеник, поне през трите дни, откакто играеше ролята.
а и сигурно не бе особено лесно. Двамата бяха обект на повече спекулации и любопитни погледи, отколкото можеше да си представи. Все пак не беше изненадана, когато бе написала, като леди Уисълдаун, че светът в този си вид ще свърши, ако една Федерингтън се омъжи за Бриджертън, смяташе, че изразява преобладаващото мнение. Да се каже, че висшето общество бе шокирано от годежа на Пенелопе, би било истинско омаловажаване. Но колкото и да искаше да размишлява и да си представя бъдещия си брак, бе твърде обезпокоена от странното настроение на Елоиз. Елоиз, изрече тя сериозно, искам да ми кажеш какво те е разстроило толкова. Елоиз въздъхна. Надявах се, че си го забравила. Учила съм се на упорство от истински майстор, коментира Пенелопе. Това накара Елоиз да се усмихне, но само за секунда. Чувствам се толкова нелоялна, каза. Какво си сторила? О, нищо, потупа сърцето си. Всичко е тук вътре. Аз. Тя спря, отмести поглед и го спря върху обрамчения ръб на килима, но Пенелопе не мислеше, че тя наистина вижда нещо. Поне нищо извън това, което тормозеше съзнанието й. Толкова се радвам за теб, каза Елоиз странно насечено и с неловки паузи. И честно, мисля, че откровено мога да кажа, че не завиждам. Но в същото време... Пенелопе изчака Елоиз да събере мислите си. А може би събираше смелост. В същото време, каза толкова леко, че Пенелопе едва я чу, предполагам, че винаги съм смятала, че и ти ще останеш стара мама заедно с мен. Аз избрах този живот. Зная го. Можех да се омъжа. Зная, тихо изрече Пенелопе. Но така и не го сторих, защото никога не ми изглеждаше правилно и не исках да се задоволя с нищо, по-малко от това, което братята и сестра ми имат. А сега и Колин, каза и махна с ръка към Пенелопе. Пенелопе не спомена, че Колин никога не е казвал, че я обича. Това не изглеждаше подходящия момент, а и честно казано, това не бе нещо, което желаеше да споделя. Дори да не я обичаше, все пак го беше грижа за нея и това бе достатъчно. Никога не съм искала да не се жениш, обясни Елоиз. Просто не смятах, че ще го сториш, затвори очи с измъчен вид. Това прозвуча ужасно погрешно. Страшно те обидих. Не, не си, искрено отвърна Пенелопе. И аз не смятах, че ще се омъжа. Елоиз тъжно кимна. И някак си това направи всичко. Всичко бе наред. Бях почти на 28 и неомъжена, а ти вече бе на 28 и неомъжена и винаги щяхме да се имаме една друга. А сега ти имаш Колин. Все още имам и теб. Поне така се надявам. Разбира се, че ме имаш, яростно каза Елоиз. Но няма да бъде същото. Ще трябва да бъдеш до съпруга си. Или поне така казват, добави с лека дяволита искра в погледа. Колин ще бъде на първо място и така трябва да е. А и честно казано, добави с иронична усмивка, ще се наложи да те убия, ако не е така. Той е любимият ми брат все пак. Наистина не заслужава нелоялна съпруга. Пенелопе силно се изсмя при тези думи. Мразиш ли ме? Попита Елоиз. Тя поклати глава. Не, отвърна меко. Дори те обичам още повече, защото знам колко трябва да ти е било трудно да бъдеш честна с мен. Толкова се радвам, че го каза, изрече Елоиз с силна, драматична въздишка. Бях ужасена, защото очаквах да кажеш, че единственото решение е аз да си намеря съпруг. Тази мисъл бе минала през ума на Пенелопе, но тя само поклати глава и каза. Разбира се, че не. Добре, защото майка ми постоянно го повтаря. Пенелопе иронично се усмихна. Бих била изненадана, ако не го правеше. Добър ден, дами. Двете жени вдигнаха поглед и видяха Колин да влиза в стаята. Сърцето на Пенелопе леко подскочи при вида му, а дъхът и странно спря. Сърцето й от години подскачаше, когато той влизаше някъде, но сега бе някак по-различно, по-силно. Може би защото знаеше. Знаеше какво е да бъде с него, да бъде желана от него. Да знае, че той ще й бъде съпруг. Сърцето й отново подскочи. Колин силно простена. Изяли сте всичко. Имаше само една малка чиния бисквити, каза Елоиз в тяхна защита. Не така ми бе казано, изръмжа Колин. Пенелопе и Елоиз се спогледаха и избухнаха в смях. Какво? Попита Колин и се наведе, за да целуне Пенелопе по бузата. Звучеше толкова зловещо, обясни Елоиз. Това е просто храна. Никога не е просто храна, каза Колин и се отпусна в един стол.
Пенелопе все още се чудеше кога бузата й ще спре да трепти. И така, каза той, като си взе полуизядената бисквита от чинията на Елоис, за какво си говорите вие двете? Лейди Уисълдаун, бързо изстреля Елоис. Пенелопе се задави с чая. Така ли? Меко попита Колин, но Пенелопе определено усети твърдост в тона му. Да, каза Елоис. Тък му казвах на Пенелопе, че е твърде жалко, задето се оттегли, тъй като вашият годеж щеше да е най-съществената клюка на годината. Интересно, измърмори Колин. Ме, съгласи се Елоис. Тя определено щеше да посвети цялата си рубрика само на бала за вашия годеж утре вечер. Пенелопе не отдели чашата от устните си. Искаш ли още? Попита я Елоис. Тя кимна и подаде чашата си, макар да съжаляваше, че не може да я задържи пред лицето си като щит. Знаеше, че Елоис избъбри името на Лейди Уисълдаун, защото не искаше Колин да разбере за смесените й чувства по отношение на брака им, но въпреки това много и се искаше да бе казала каквото и да е друго в отговор на въпроса му. Няма ли да позвониш за още храна? Обърна се Елоис към брат си. Вече го сторих, отвърна той. Уикъм ме срещна в коридора и попита дали съм гладен. Той пъхна последното парченце от бисквитата на Елоис в устата си. Мъдър човек е този Уикъм. Къде ходи днес, Колин? Попита Пенелопе, нетърпелива да смени темата. Той безсилно поклати глава. Проклет да съм, ако знам. Майка ме влачи от магазин в магазин. Ти не си ли на 33 години? Сладко попита Елоис. Той се смръщи в отговор. Просто си помислих, че си преминал възрастта, когато майка ти ще си позволи да те влачи напред-назад, измърмори тя. Майка ще влачи всички ни наоколо, дори когато се превърнем в едва кретащи стари глупаци и ти го знаеш, отвърна той. А и тя е толкова доволна да ме види женен, че не мога да събера сили да й разваля удоволствието. Пенелопе въздъхна. Сигурно за това обичаше този мъж. Всеки, който се отнасяше към майка си толкова добре, със сигурност щеше да е прекрасен съпруг. А как върви твоята сватбена подготовка? Обърна се Колин към Пенелопе. Тя нямаше намерение да прави физиономия, но го стори, въпреки всичко. През целия си живот не съм била толкова изтощена, призна. Той се протегна и взе една голяма труха от чинията й. Трябва да избягаме. О, можем ли да го направим наистина? Попита Пенелопе бързо. Той примигна. Всъщност се шегувах, макар че изглежда добра идея. Аз ще уредя стълбата, каза Елоис и плесна с ръце, за да можеш да се покатериш до стаята и да я отвлечеш. Има дърво, каза Пенелопе. Колин няма да се затрудни с него. Мили Боже, каза той, не говориш сериозно, нали? Не, въздъхна тя. Но бих могла. Ако ти говореше сериозно. Не мога. Знаеш ли как ще се почувства майка ми? Той завъртя очи. Да не споменавам твоята. Пенелопе простена. Зная. Тя ще ме преследва и ще ме убие, заяви Колин. Моята или твоята? И двете. Ще обединят сили, той се извърна към вратата. Къде е храната? Ти току-що дойде, Колин, каза Елоис. Дай им време. Аз пък си мислех, че Уикъм е магьосник, изръмжа той, и може да приготви храна само с едно махване на ръката. Ето, сър. Дочу се гласът на Уикъм, докато влизаше в стаята с голям поднос в ръка. Виждате ли? Каза Колин и вдигна вежди срещу Елоис, а после и срещу Пенелопе. Казах ви. Защо? Попита Пенелопе. Ми се струва, че ще чувам тези думи твърде често да излизат от устните ти в бъдеще. Най-вероятно, защото ще е така, отвърна Колин. Скоро ще научиш, той отправи изключително нахална усмивка, че почти винаги съм прав. О, моля те, простена Елоис. Тук може да се наложи да се съглася с нея, каза Пенелопе. Срещу съпруга си. Той постави ръка на сърцето си, а с другата се протегна, за да си вземе сандвич. Наранен съм. Още не си ми съпруг. Колин се обърна към Елоис. Котенцето има ногти. Елоис вдигна вежди. Не го ли знаеше, преди да й предложиш? Разбира се, че го знаех, каза той и си отхапа от сандвича. Просто не мислех, че ще ги използва върху мен. Той я погледна толкова страстно, че костите на Пенелопе се втечниха. Е, обяви Елоис и внезапно се изправи на крака. Мисля, че ще позволя на бъдещите младоженци да останат за малко насаме.
Колко напредничаво от твоя страна, измърмори Колин. Елоис му хвърли поглед с ядно извити устни. На всичко съм готова заради теб, скъпи ми братко. Или по-скоро, добави надменно, заради Пенелопе. Колин се изправи и се обърна към годеницата си. Изглежда губя позиции. Тя само се усмихна иззад чашата си с чай и каза. Старая се никога да не се намесвам в спор между двама Бриджертън. О, не! Изкиска се Елоис. Боя се, че това няма да е задълго, мисис, скоро ще бъда Бриджертън. Ай, добави с дяволите усмивка, ако мислиш, че това е спор, нямам търпение да ни видиш, когато се развихрим. Искаш да кажеш, че не съм ви виждала? Попита Пенелопе. Елоис и Колин едновременно поклатиха глави, което доста я изплаши. О, Боже! Има ли нещо, което трябва да знам? Попита ги. Колин се ухили като вълк. Вече е твърде късно. Пенелопе безпомощно погледна Елоис, но тя само се засмя и излезе, като плътно затвори вратата зад себе си. Е, това бе мило от нейна страна, измърмори Колин. Кое? Невинно попита Пенелопе. Очите му заблестяха. Вратата. Вратата. О! Тя изписка. Вратата. Колин се усмихна и се премести на канапето до нея. Имаше нещо прекрасно в Пенелопе в дъждовен следобед. Почти не я бе виждал, откакто се бяха сгодили, това изглежда бе типичен резултат от сватбените планове, и все пак тя не бе излизала от мислите му, дори докато спеше. Странно как се бе случило. Беше прекарал години, без наистина да се замисля за нея, освен ако не бе застанала пред погледа му, а сега обсебваше всяка негова мисъл. Всяко негово желание. Как се бе случило това? Кога се бе случило? Всъщност, имаше ли значение? Може би единственото важно нещо бе това, че я желаеше и тя е, или поне щеше да бъде, негова. Щом сложеше пръстена си на пръста и всички въпроси как, защо и кога щяха да се обезсмислят, ако тази лудост, която усещаше у себе си, никога не си отидеше. Докосна с пръст брадичката и повдигна лицето й към светлината. Очите й грееха в очакване, а устните й, мили Боже, как бе възможно мъжете да не забелязват колко бяха съвършени. Той се усмихна. Лудостта бе постоянна. И нищо не можеше да му достави по-голямо удоволствие. Колин не бе противник на брака. Просто бе противник на скучния брак. Не бе придирчив, просто искаше страст и приятелство, интелигентен разговор и приятен смях от време на време. Съпруга, от която не би искал да избяга. Невероятно, изглежда бе открил всичко това у Пенелопе. Сега трябваше само да се убеди, че голямата и тайна щеше да си остане точно това, тайна. Защото не мислеше, че би могъл да понесе болката в очите й, когато висшето общество я отритне. Колин. Прошепна тя, дъхът и треперливо напусна устните и наистина го накара да му се иска да я целуне. Наведе се напред. Хе-ме-ме-ме-ме. Стана много тих. Просто мислех. За какво? Той се усмихна снисходително. Наистина прекарваш твърде много време с сестра ми. Какво означава това? Попита го, а устните й така се извиха, че той разбра, тя никога нямаше да изпитва някакви угризения, че му се присмива. Тази жена щеше да го държи в напрежение. Изглежда, каза той, си развила известна склонност към упорство. Неотстъпчивост. Това също. Но това е хубаво. Само няколко сантиметра разделяха устните им, но желанието да продължи този закачлив разговор бе твърде силно. Когато упорито заявяваш подчинението си към своя съпруг, измърмори, тогава е хубаво нещо. О, наистина ли? Брадичката му кимна едва доловимо. А когато неотстъпчиво притискаш раменете ми, когато те целувам, това също е хубаво. Тъмните й очи се разшириха от такова удоволствие, че той добави. Не мислиш ли? И в този момент тя го изненада. Така ли? Попита и постави ръце на раменете му. Тонът ти беше предизвикателен, а погледът ти очевидно флиртуваше. Боже, обичаше това, че го изненадва. Това е добро начало, каза. Може да се наложи, премести едната си ръка върху нейната и я притисна върху кожата си, да ме държиш още по-неотстъпчиво. Разбирам, промърмори тя. Значи искаш да кажеш, че не трябва да те пускам? Той се замисли за момент. Да, отговори и осъзна, че думите й имат по-дълбок смисъл, дори и да не бе възнамерявала. Точно това казвам. Изведнъж думите просто не бяха достатъчни.
Приближи устни към нейните и остана нежен за около секунда, преди да го завладее истински глад. Целуна я с страст, която дори не знаеше, че притежава. Не беше желание, или поне не беше само желание. Беше нужда. Беше някакво странно чувство, гореше и бушуваше в него, предизвикваше го да предяви правата си върху нея и по някакъв начин да покаже, че е негова. Отчаяно я желаеше и нямаше абсолютно никаква идея как ще изкара цял месец преди сватбата. Колин. Задавено каза Пенелопе, докато той я полагаше по гръб на канапето. Целуваше брадичката й, след това врата, а устните му бяха прекалено заети, за да каже нещо друго, освен. Ме. Ние. О! Той се усмихна, докато нежно хапеше ухото й. Ако тя успееше да завърши някое изречение, значи очевидно не успяваше да я омае, както трябва. Какво казваше? Измърмори, след това силно я целуна, само за да я измъчва. Отдели устни от нейните, колкото тя да успее да каже. Аз само. И той отново я целуна, разтапяйки се от удоволствие, когато тя простена от желание. Съжалявам, каза той и плъзна ръце под подгава на роклята и започна да прави всевъзможни порочни неща с глезените й. Какво казваше? Казвах ли? Попита тя с замаяни очи. Той премести нагоре ръцете си, докато започна да гаделичка с гъвката на коляното й. Казваше нещо, изрече той и притисна бедра към нейните, защото в противен случай щеше да експлодира. Мисля, прошепна и плъзна ръка по меката кожа на бедрото й, че щеше да кажеш как искаш да те докосна тук. Тя ахна, след това простена и някак успя да промълви. Не мисля, че щях да кажа това. Той се ухили до врата й. Сигурна ли си? Тя кимна. Значи искаш да спра. Тя поклати глава. Бясно. Осъзна, че може да я вземе още сега. Можеше да прави любов с нея точно тук на канапето на майка си и тя не само щеше да му позволи, но и щеше да му се наслади по всеки възможен начин. Това нямаше да е завоевание, нямаше да е дори прелъстяване. Щеше да е нещо повече. Може би дори. Любов. Колин замръзна. Колин. Прошепна тя и отвори очи. Любов. Не беше възможно. Колин. А може би беше. Нещо не е наред ли? Не, че се страхуваше от любовта или не вярваше в нея. Просто. Не я беше очаквал. Винаги бе смятал, че любовта удря човек като светкавица и че някой ден, докато си губеше времето на някой парти, отекчен до сълзи, ще види една жена и веднага ще разбере, че животът му ще се промени завинаги. Това се бе случило на брат му Бенедикт и Бог бе свидетел, че той и съпругата му Софи бяха блажено щастливи, скрити в провинцията. Но това с Пенелопе. Беше му влязло под кожата. Промяната бе бавна, почти летаргична и ако това бе любов, е. Ако това бе любов, той нямаше ли да разбере? Наблюдаваше я внимателно, любопитно и мислеше, че може би е намерил отговора в очите й, в гъстите коси или в начина, по който корсажът и леко порочно се бе свлякал надолу. Може би, ако я гледаше достатъчно дълго, щеше да разбере. Колин. Прошепна тя, вече леко неспокойно. Той отново я целуна, този път със свирепа решителност. Ако това бе любов, нямаше ли да стане очевидно, когато се целуват? Но ако мозъкът и тялото му функционираха отделно, тогава целувката определено бе в обсега на тялото му, защото макар съзнанието му да си остана точно толкова объркано, колкото бе и преди, то нуждата, която изпитваше тялото му, определено се изостри. По дяволите, вече изпитваше болка. А нямаше какво да стори по въпроса в салона на майка си, дори ако Пенелопе проявеше желание да участва. Той се отдръпна и плъзна ръката си надолу по крака и към подгава на полата. Не можем да го направим тук. Знам, отвърна тя толкова тъжно, че ръката му замръзна на коляното и решителността му да постъпи правилно, както изисква приличието, почти се ступи. Мислите му летяха бясно. Не беше възможно да я люби и никой да не влезе. Бог му бе свидетел, че в настоящото му състояние, това така или иначе щеше да е доста бърза работа. Кога е сватбата? Изръмжа. След месец. Какво трябва да се направи, за да стане след 2 седмици? Тя се замисли за момент. Подкуп или изнудване? Може би и двете. Няма да е лесно майките ни да бъдат убедени. Той простена и си позволи за още един прекрасен момент да притисне бедра към нейните, преди да се отдели от нея. Не можеше да я вземе сега. Тя щеше да му бъде съпруга.
щеше да има достатъчно време за следобедни авантюри върху забранени канапета, трябваше поне първият път да е в легло, дължеше и го. Колин? Попита тя, като оправи роклята и косата си, макар че нямаше начин второто да придобие приличен вид без огледало, четка, а може би дори камериерка. Нещо не е наред ли? Желая те, прошепна той. Тя стреснато вдигна поглед. Просто исках да го знаеш, каза той. Не исках да си помислиш, че спрях, защото не ми е било приятно. О, тя изглеждаше така, сякаш искаше да каже нещо, изглеждаше почти абсурдно щастлива от думите му. Благодаря, че го каза. Той пое ръката и я стисна. Приличам на истинска бъркотия, нали? Той кимна. Но си моята бъркотия, промълви. И това го правеше много щастлив. Глава 16. Колин обичаше да се разхожда и често го правеше, за да прочисти ума си, затова не бе изненада, че прекара по-голямата част от следващия ден, обикаляйки Блумсбъри. И Фицровия. И Мерилибоун. И още няколко квартала на Лондон, докато накрая вдигна поглед и осъзна, че е застанал в сърцето на Мейфеер, на Гросвенър Скуер, ако трябва да сме точни, пред Хейстингс Хаус, градската къща на херцозите на Хейстингс, последният, от които бе женен за сестра му Дафни. Бе изминало известно време от последния им разговор, който надхвърляше обичайното семейно бърборене. Измежду всичките му братя и сестри Дафни му бе най-близка по възраст и между тях имаше специална връзка, макар вече да не се виждаха често, както преди при честите пътувания на Колин и изпълнения с събития семейен живот на Дафни. Хейстингс Хаус бе едно от онези огромни имения, разпръснати между Мейфеер и Сейнт Джеймс. Голяма, квадратна и изградена от елегантен портландски камък жълтеника въровик, къщата впечатляваше с херцогското си великолепие. Което правеше още по-забавен факта, помисли си Колин с иронична усмивка, че сестра му бе настоящата херцогиня. Не можеше да се сети за някой по-малко внушителен и надменен. Всъщност на Дафни и бе трудно да си намери съпруг, точно защото бе толкова приятелски настроена и спокойна. Джентълмените бяха склонни да мислят за нея като за свой приятел, а не като за бъдеща булка. Всичко това се бе променило, когато срещна Саймън Басет, херцог на Хейстингс, и сега тя бе уважавана от обществото дама с 4 деца съответно на 10, 9, 8 и 7 години. Понякога на Колин все още му се струваше странно, че сестра му е станала майка, докато той водеше свободен и необвързан живот на Ерген. Разликата им бе само една година и те винаги бяха преминавали през различните етапи от живота си заедно. Дори когато тя се бе омъжила, нещата не изглеждаха чак толкова различни, тя и Саймън посещаваха същите партита като него и споделяха много от интересите и целите му. Но тогава започнаха да се размножават и макар Колин с удоволствие да приветстваше новия племенник или племенничка в живота си, всяко такова появяване му напомняше факта, че Дафни е продължила напред в някои отношения, за разлика от него. Но, помисли си, докато си представяше лицето на Пенелопе, това вероятно скоро щеше да се промени. Деца. Мисълта всъщност бе доста приятна. Той не бе възнамерявал съзнателно да посещава Дафни, но след като вече бе тук, реши, че може да се отбие и да поздрави, затова се изкачи по стълбите и силно почука. Икономът Джефрус отвори вратата почти мигновено. Мистър Бриджертън, каза той. Сестра ви не ви очакваше. Не, реших да я изненадам. Тя у дома ли е? Ще проверя, каза икономът с кимване, макар и двамата да знаеха, че Дафни никога не би отказала да се види с член на семейството. Колин изчака в салона, докато Джефрис информира Дафни за присъствието му, като мързеливо се разхождаше, твърде бе неспокоен, за да седи или дори да стои на едно място. След няколко минути Дафни се появи на вратата, леко разрошена, но щастлива, както обикновено. И защо да не бъде, зачуди се Колин. Тя бе искала единствено да бъде съпруга и майка, реалността като че ли бе надминала всичките и мечти. Здравей, сестричке, изрече и по лицето му се разля усмивка, докато отиваше да я прегърне бързо. Имаш. Посочи рамото си. Тя сведе поглед към нейното и смутено се усмихна, като видя голямо петно върху бледорозовата тъкан на роклята си. Въглен, обясни мрачно. Опитвам се да науча Каролайн да рисува. Гласът на Колин бе изпълнен със съмнение. Знам, отвърна бързо.
Тя не би могла да избере по-лош учител, но едва вчера реши, че обича изкуството, така че единствено аз съм на разположение, при такова късно предупреждение. Трябва да я изпратиш при Бенедикт, предложи Колин. Сигурен съм, че ще се радва да й предаде 1-2 урока. Това вече ми хрумна, но съм сигурна, че докато уредя всичко, вече ще е преминала към нещо друго, тя посочи канапето. Седни. Така, както обикаляш, изглеждаш като котарак в клетка. Той седна, макар да не го свърташе на едно място. И преди да си попитал, каза Дафни, вече казах на Джефрис да поръча храна. Сандвичите ще ти бъдат ли достатъчни? Чуваш ли от другия край на стаята как ми къркори стомаха? Боя се, че го чувам от другия край на града, засмя се тя. Знаеш ли, че всеки път, когато има гръмотевици, Дейвид казва, че това е стомахът ти? О, мили Боже, измърмори Колин, но в същото време се разсмя. Племенникът му бе един малък умник. Дафни широко се усмихна и се настани на възглавничките на канапето, като елегантно положи ръце в скута си. Какво те води насам, Колин? Не, че имаш нужда от причина, разбира се. Винаги е приятно да те видя. Той свира мене. Просто минавах. Посети ли Антони и Кейт? Попита тя. Бриджертън Хаус, където живееше най-големият им брат с семейството си, бе от другата страна на площада срещу Хейстингс Хаус. Бенедикт и Софи вече са там с децата и помагат за подготовката на бала за годежа ти до вечера. Той поклати глава. Не, боя се, че избрах теб за своя жертва. Тя отново се усмихна, но този път изражението й бе по-меко, придружено от значителна доза любопитство. Нещо не е наред ли? Не, разбира се, че не, бързо изрече той. Защо питаш? Не зная, тя леко наведе глава в страни. Изглеждаш странно, това е всичко. Просто съм уморен. Тя разбира, що кимна. Сватбени планове. Да, каза той и се вкопчи в това извинение, макар че дори животът му да зависеше от това, не би могъл да каже какво точно се опитва да скрие от нея. Е, помни, че през каквото и да преминеш, изрече тя с недоволна усмивка, за Пенелопе е 1000 пъти по-зле. За жените винаги е по-зле. Повярвай ми. За сватбите или за всичко? Любезно попита той. Всичко, бързо отвърна тя. Знам, че мъжете смятате, че всъщност вие ръководите, но... Не бих си и помислил, че всъщност ние ръководим, каза Колин само отчасти саркастично. Тя се намръщи. Жените трябва да вършат много повече неща от мъжете. Особено, що се отнася до сватбите. При всички проби, които Пенелопе е имала за сватбената си рокля, сигурна съм, че вече се чувства като игленик. Предложих и да избягаме, каза Колин между другото, и ми се струва, че тя силно се надяваше да говоря сериозно. Дафни се изкикоти. Толкова се радвам, че се жениш за нея, Колин. Той кимна, без да има намерение да казва нещо, но после, без да се усети, произнесе името й. Даф. Да. Той отвори уста й. Няма значение. О, не, няма начин, каза тя. Сега наистина събуди любопитството ми. Колин започна да барабани с пръсти по канапето. Мислиш ли, че храната ще пристигне скоро? Гладен ли си или просто се опитваш да смениш темата? Винаги съм гладен. Тя замълча за няколко секунди. Колин, попита накрая с мек и нежен глас, какво щеше да кажеш? Той скочи на крака, тъй като бе твърде неспокоен, за да остане неподвижен, и започна да се разхожда. Спря, обърна се към нея и видя разтревоженото й лице. Не е нищо, започна, само че не беше нищо и. Как разбира човек? Избъбри и дори не осъзна, че не е довършил въпроса, докато тя не попита в отговор. Как разбира какво? Той спря пред прозореца. Изглежда щеше да вали. Щеше да му се наложи да вземе карета назаем от Дафни, ако не искаше да подгизне по дългия път до дома си. Нямаше представа защо мисли за времето, след като това, което всъщност искаше да знае бе. Как човек разбира какво, Колин? Повтори Дафни. Той се обърна към нея и остави думите да се изплъзнат от устата му. Как знаеш, че това е любов? За момент тя само се вгледа в него, големите и кафяви очи бяха изпълнени с изненада, а устните, разтворени и абсолютно неподвижни. Забрави, че попитах, измърмори той. Не. Възкликна тя и скочи на крака. Радвам се, че попита. Просто съм. Изненадана.
Той затвори очи, напълно отвратен от себе си. Не мога да повярвам, че те попитах това. Не, Колин, не бъди глупав. Наистина е доста. Мило, че питаш. А не мога и да ти опиша колко съм поласкана, че си дошъл при мен, когато... Дафни. Изрече предупредително. Тя имаше навик да заобикаля въпроса, а той определено не бе в подходящо настроение да следва потока на мислите й. Сестра му импулсивно се протегна и го прегърна, след това с ръце все още на раменете му, каза. Не знам. Моля. Тя леко поклати глава. Не знам как разбираш, че е любов. Мисля, че при всеки е различно. Ти как разбра? Тя прехапа долната си устна и отговори след няколко секунди. Не знам. Какво? Отговорът бе безпомощно свиване на рамене. Не си спомням. Измина толкова време. Просто. Знаех. Значи казваш, изрече той, като се облегна на перваза на прозореца и скръсти ръце, че ако човек не знае, че е влюбен, вероятно не е. Да, твърдо произнесе тя. Не, не, въобще нямах това предвид. Тогава какво имаше предвид? Не знам, тихо изрече тя. Той се втренчи в нея. И отколко време си омъжена, казваш? Измърмори. Колин, не ме дразни. Опитвам се да помогна. И оценявам опита, но наистина, Дафни, ти. Знам, знам, прекъсна го. Безполезна съм. Само че ме чуй. Харесваш ли Пенелопе? След това ахна ужасено. Говорим за Пенелопе, нали? Разбира се, тросна се той. Тя облегчено въздъхна. Добре, защото в противен случай мога да те уверя, че нямаше да ти дам какъвто и да е съвет. Ще си тръгвам, рязко изрече той. Не, не дай, помоли тя и постави ръка върху неговата. Остани, Колин, моля те. Той я погледна и въздъхна, тъй като се почувства победен. Чувствам се като задник. Колин, изрече тя и го поведе към канапето, където го бутна, за да седне, изслушай ме. Любовта нараства и се променя всеки ден. И не прилича на грамотевица в небето, която на секундата те превръща в различен човек. Зная, че Бенедикт казва, че при него е било така и това е прекрасно, но ти знаеш, че Бенедикт не е нормален. На Колин много му се искаше да захапе тази примамка, но просто не можеше да събере сили. За мен не беше така, продължи Дафни, и не мисля, че е било така и за Саймън, макар че в интерес на истината, не мисля, че някога съм питала. Трябва. Тя спря за момент, докато устните й оформяха следващата дума и така заприлича на изненадана птичка. Защо? Той свира мене. За да можеш да ми кажеш. Какво, мислиш, че за мъжете е различно? Всичко друго е различно. Тя направи физиономия. Започвам да изпитвам сериозно съжаление към Пенелопе. О, определено трябва, съгласи се той. Със сигурност ще бъда ужасен съпруг. Не е вярно, изрече тя и го потупа по ръката. Защо, за Бога, го казваш? Ти никога няма да й бъдеш неверен. Не, съгласи се той. Замълча за момент и когато накрая продължи, гласът му бе мек. Но може да не я обичам, както заслужава. Само може. Тя раздразнено вдигна ръце. За Бога, Колин, самият факт, че седиш тук и питаш сестра си за любовта, говори, че вече си изминал повече от половината път. Мислиш ли? Ако не го мислех, отвърна му, нямаше да го кажа, тя въздъхна. Престани толкова да мислиш, Колин. Ще откриеш, че бракът е много по-лесен, ако просто го оставиш да се случва. Той я погледна подозрително. Кога стана такава философка? Когато дойде при мен и ме накара да се замисля, бързо изрече тя. Жениш се за точната жена. Престани толкова да се тревожиш. Не се тревожа, изрече той автоматично, макар че не бе вярно, затова не си направи труда да се защитава, когато Дафни го изгледа саркастично. Само че не се тревожеше дали Пенелопе бе точната жена. В това бе сигурен. Не се тревожеше и дали този брак ще бъде добър. И в това бе уверен. Не, тревожеше се за глупави неща. Като дали я обича, или не, не защото щеше да настъпи краят на света, в който и да е от двата случая, а защото бе изключително притеснително да не знае какво точно изпитва. Колин. Той обърна поглед към сестра си, която го наблюдаваше с доста объркано изражение. Изправи се с намерението да си тръгне, преди непоправимо да се е изложил, след това се наведе и я целуна по бузата. Благодаря, каза. Тя присви очи.
Не мога да разбера дали си сериозен, или ме дразниш, задето никак не ти помогнах. Наистина никак не ми помогна, отвърна той, но благодаря, то беше искрено. Отбелязвам точки, заради положените усилия. Нещо такова. Сега в Бриджертън Хаус ли отиваш? Попита тя. Защо? За да се изложи и пред Антони? Или Бенедикт, каза тя. И той е там. Важното нещо при големите семейства бе, че никога не липсваха възможности човек да се изложи пред някой брат или сестра. Не, изрече той с лека, иронична усмивка. Мисля да си вървя у дома. Да вървиш. Повтори тя изяпна. Той хвърли поглед към прозореца. Мислиш ли, че ще вали? Вземи каретата ми, Колин, настоя тя, и, моля те, изчакай сандвичите да пристигнат. Със сигурност ще бъдат цяла планина и ако си тръгнеш, преди да са ги донесли, знам, че ще изям половината и после ще се мразя през остатъка от деня. Той кимна и отново седна. Радваше се, че го стори. Имаше слабост към пушена сьомга. Всъщност взе подноса с себе си в каретата и през целия път към дома се взираше в проливния дъжд навън. Звезда, звезда, звезда. Когато семейство Бриджертън организираха парти, го правеха както трябва. А когато семейство Бриджертън организираха годежен бал. Е, ако Лейди Уисълдаун все още пишеше, щеше да му отдели поне три поредни рубрики. А този годежен бал с лекота можеше да бъде определен за събитието на сезона, макар и организиран в последната минута, тъй като нито Лейди Бриджертън, нито мисис Федерингтън бяха склонни да позволят на децата си да променят решението си по време на един дълъг годеж. Макар да бе част от всичко това, иронично си помисли Пенелопе, тя всъщност имаше много малко общо с самия бал, но за сметка на това бе център на всички продължаващи спекулации относно защо, за Бога, Колин Бриджертън би избрал някоя като Пенелопе Федерингтън за своя съпруга. Нещата не бяха чак толкова зле, дори когато Антони Бриджертън се бе оженил за Кейт Шефилд, която, като Пенелопе, никога не бе смятана за първокласен диамант. Но поне Кейт не беше стара по това време. Пенелопе не можеше да преброи колко пъти е чула думите стара мама, прошепнати зад гърба и през последните няколко дни. И макар клюките да бяха малко досадни, те не я притесняваха наистина, защото все още се рееше върху облака на собственото си блаженство. Никоя жена не можеше да прекара почти целия си съзнателен живот, влюбена в един мъж и после да не е почти оглупяла от щастие, когато той я помоли да се омъжи за него. Дори ако самата тя не можеше да разбере съвсем ясно, как се е случило. Беше се случило. Само това имаше значение. А Колин бе въплъщение на мечтания годеник за всяка жена. Не се отдели от нея цялата вечер, а Пенелопе дори не смяташе, че го прави, за да я предпази от клюките. В интерес на истината, изглежда бе забравил напълно за това. Беше почти сякаш. Пенелопе замечтано се усмихна. Почти, сякаш Колин стоеше до нея, защото искаше да е там. Видя ли Кресидато Амбли? Прошепна Елоис в ухото й, докато Колин танцуваше с майка си. Позеленяла е от завист. Заради роклята е, изрече Пенелопе с впечатляващо спокойно изражение. Елоис се засмя. О, иска ми се Лейди Уисълдаун да пишеше. Щеше да я набуде на шиш. Мисля, че се предполага, че тя е Лейди Уисълдаун, внимателно каза Пенелопе. О, врели не кипели. Дори за секунда не вярвам, че Кресида е Лейди Уисълдаун и не мисля, че и ти го вярваш. Вероятно не, съгласи се Пенелопе. Знаеше, че тайната й ще бъде в безопасност, ако се престори, че вярва на историята на Кресида, но всеки, който я познаваше, би приел това за толкова нетипично, че щеше да е доста подозрително. Кресида просто иска парите, презрително продължи Елоис. Или заради известността, а може би заради двете. Пенелопе наблюдаваше своята немезида звезда, която бе събрала тълпа обожатели в противоположния край на залата. Обичайните й почитатели се въртяха наоколо, но към тях се бяха присъединили и нови хора, най-вече от любопитство, заради клюките за Уисълдаун. Звезда Немезида, древногръцка богиня на възмездието. Б. Пехре. Е, поне с известността успя. Елоис кимна в знак на съгласие. Не мога дори да си представя защо е била поканена. Между вас определено няма топли чувства, а никой от нас не я харесва. Колин настоя. Елоис зяпна и се обърна към нея. Защо? Пенелопе подозираше,
че основната причина бе обявата на Кресида, че Лейди Уисълдаун, по-голямата част от висшето общество не бяха сигурни дали лъже или не, но никой не желаеше да й откаже покана за събитие в случай, че казва истината. А Колин и Пенелопе не би трябвало да имат причина да бъдат сигурни в противното. Само че Пенелопе не можеше да разкрие това пред Елоис, затова и каза останалата част от историята, която все пак беше вярна. Майка ти не искаше да предизвиква клюки, като я пренебрегне, а и Колин каза. Тя се изчерви. Това наистина бе много мило. Какво? Попита Елоис. Пенелопе не можа да скрие усмивката си, докато отговаряше. Той каза, че иска Кресида да бъде принудена да наблюдава триумфа ми. О, Боже! Елоис изглеждаше така, сякаш има нужда да седне. Брат ми е влюбен. Изчервяването на Пенелопе премина в пурпурна окраска. Наистина, възкликна Елоис. Трябва да е. О, трябва да й кажеш. Каза ли го? Имаше нещо, едновременно чудесно и ужасно, в това да слуша излиянията на Елоис. От една страна винаги бе приятно да споделиш най-идеалните моменти от живота си с най-добрия си приятел, а радостта и вълнението на Елоис определено бяха заразителни. Но от друга страна, за тях нямаше основание, защото Колин не я обичаше. Или поне не й го бе казал. Но се държеше така, сякаш я обичаше. Пенелопе се бе вкопчила в тази мисъл и се опитваше да мисли за това, а не за факта, че никога не бе произнасил думите. Действията говореха по-силно от думите, нали? А действията му я караха да се чувства като принцеса. Мис Федерингтън. Мис Федерингтън. Пенелопе обърна поглед наляво и засия. Този глас не можеше да принадлежи на никой друг, освен Лейди Данбъри. Мис Федерингтън, каза Лейди Д. Като размахваше бастуна си сред тълпата, докато накрая се озова пред Пенелопе и Елоис. Лейди Данбъри, колко е хубаво да ви видя. Ха-ха-ха, набръчканото лице на графинята стана почти младо от силата на усмивката й. Винаги е приятно да ме видят, независимо кой го казва. А ти, ти, малко дяволче. Виж какво направи. Не е ли прекрасно? Попита Елоис. Пенелопе погледна най-добрата си приятелка. При всичките си смесени чувства, Елоис истински, откровено и вечно щеше да се радва за нея. Внезапно нямаше значение, че са застанали в центъра на претъпкана бална зала и всички са се втренчили в тях, сякаш са някакъв странен екземпляр върху масата за изследвания. Тя се обърна и силно прегърна Елоис и прошепна в ухото й. Наистина те обичам. Зная, прошепна приятелката и в отговор. Лейди Данбъри силно потупа с бастуна си по пода. Все още съм тук, дами. О, извинете, смутено изрече Пенелопе. Всичко е наред, каза Лейди Д. С непривично за нея снисхождение. Доста е приятно човек да види две момичета, които предпочитат да се прегърнат, отколкото да си забият нож в гърба. Благодаря, че дойдохте да ме поздравите, каза Пенелопе. Не бих пропуснала това за нищо на света, отвърна Лейди Данбъри. Ха-ха-ха. Всички тези глупаци се опитват да разберат какво си сторила, за да го накараш да се ожени за теб, а всъщност ти просто беше самата себе си. Устните на Пенелопе се разтвориха и сълзи напълниха очите й. Лейди Данбъри, това сигурно е най-милото. Не, не, шумно я прекъсна Лейди Д. Никакви такива. Нямам нито време, нито желание да се разчувствам. Но Пенелопе забеляза, че тя извади кърпичката си и дискретно изтри очите си. О, Лейди Данбъри, каза Колин, докато се връщаше при групата и плъзна собственически ръка в дланта на Пенелопе. Радвам се да ви видя. Мистър Бриджертън, поздрави тя кратко. Просто наминах да поздравя булката ви. О, определено аз съм този, който заслужава поздравления. Хе-ме. Верни думи, каза Лейди Д. Мисля, че може и да сте прав. Тя е по-голяма награда, отколкото всички осъзнават. Аз го осъзнавам, каза той с много тих и смъртоносно сериозен глас, а Пенелопе помисли, че може да припадне от вълнението, което предизвика. И ако ни извините, любезно продължи Колин, трябва да отведа годеницата ми, за да я представя на брат си. Аз познавам брат ти, прекъсна го Пенелопе. Приеми го за традиция, каза той. Трябва официално да те приветстваме в семейството. О, в нея се надигна нещо топло при мисълта, че ще стане част от семейство Бриджертън. Колко прекрасно! Както казвах, продължи Колин, Антони би искал да вдигне тост,
а след това аз ще танцувам валс с теб. Много романтично, одобрително изрече леди Данбъри. Да, ами, аз съм романтик, безгрижно отвърна Колин. Елоис силно изсумтя. Той се обърна към нея с арогантно вдигнати вежди. Такъв съм. Заради Пенелопе, отвърна тя, силно се надявам. Винаги ли са такива? Обърна се леди Данбъри към Пенелопе. През повечето време. Леди да. Кимна. Това е хубаво. Децата ми рядко си говорят. Не поради злонамереност, разбира се. Просто нямат нищо общо. Тъжно наистина. Колин стисна по-силно ръката на Пенелопе. Наистина трябва да вървим. Разбира се, измърмори тя, но когато се обърна към Антони, който се виждаше в другия край на залата, близо до оркестъра, чу някаква внезапна и шумна суматоха до вратата. Внимание! Внимание! Кръвта се оттегли от лицето и само за секунда. О, не, чу се да прошепва. Това не биваше да се случва. Поне не тази вечер. Внимание! Понеделник, крещеше съзнанието й. Беше казала на издателя си понеделник. На бала на Мотрам. Какво става? Попита леди Данбъри. 10 млади момчета се втурнаха в залата като малки палавници. Държаха в ръцете си листи хартия и ги хвърляха наоколо като големи конфети. Последната рубрика на леди Уисълдаун, крещяха в един глас. Прочетете я сега. Прочетете истината. Глава 17. Колин Бриджертън бе известен с много неща. Бе известен с страхотния си външен вид, което не бе изненада, това се отнасяше за всички мъже в семейство Бриджертън. Бе известен с леко порочната си усмивка, която можеше да разтопи женско сърце дори и в другия край на балната зала, а веднъж бе накарал една млада жена да падне като отсечено дърво или поне деликатно да припадне, след като си бе ударила главата в пода, и това доведе до горе споменатото впечатление. Бе известен с жизнерадостния си чар и умението да предразполага всички с любезна усмивка и забавен коментар. Това, с което не бе известен, а и всъщност много хора биха се заклели, че не притежава, бе избухлив характер. Благодарение на забележителния си, и по тази причина неподозиран, самоконтрол, никой нямаше да зърне дори частица от тази негова черта и тази вечер, макар че бъдещата му съпруга утре можеше да се събуди с сериозна синина на ръката. Колин, задавено изрече тя и сведе поглед към мястото, където пръстите му я стискаха. Но той не бе в състояние да я пусне. Знаеше, че я наранява, знаеше и че не е много хубаво да го прави, но в този момент бе толкова вбесен, че трябваше или да стисне ръката и с всичка сила, или да избухне пред 500 от най-близките им познати. Реши, че като цяло е направил верния избор. Щеше да я убие. Веднага щом измислеше някакъв начин да я измъкне от тази проклета зала, определено щеше да я убие. Бяха се съгласили, че леди Уисълдаун ще остане в миналото и ще оставят нещата такива, каквито са. Това не трябваше да се случва. Това бе покана за катастрофа. За разруха. Това е превъзходно. Възкликна Елоис и хвана един брой във въздуха. Абсолютно, абсолютно невероятно. Обзалагам се, че е започнала отново да пише, за да отпразнува годежа ви. Няма ли да е хубаво? Провлече Колин. Пенелопе не каза нищо, но изглеждаше много, много бледа. О, мили Боже! Колин се обърна към сестра си, чиято челюст бе увиснала, докато четеше рубриката. Хвани ми един брой, Бриджертън. Заповяда му леди Данбъри, като го плесна по крака с бастуна си. Не мога да повярвам, че публикува нещо в събота. Трябва да е важно. Колин се наведе и вдигна два листа хартия от пода, подаде единия на леди Данбъри и сведе поглед към другия в ръката си, макар да бе сигурен какво пишеше там. Беше прав. Няма нещо, което да презирам повече от джентълмен, който смята за забавно снисходително да потупва някоя дама по ръката, докато промърморва. Право на жената е да променя мнението си. И наистина, тъй като смятам, че човек трябва винаги да подкрепя думите си с дела, аз се старая мненията и решенията ми да са постоянни и отговарящи на истината. Точно за това, любезни читателю, когато написах рубриката си на 19 април, искрено възнамерявах тя да бъде последната. При все това, събитие напълно извън моя контрол и, в интерес на истината, извън моето одобрение, ме принудиха да използвам перо и хартия още един, последен път. Дами и господа, настоящият автор не е леди Кресида Туамбли.
Тя е просто една лицемерна самозванка и сърцето ми ще бъде разбито, ако всички мои години на усилен труд бъдат приписани на човек като нея. Хроники на висшето общество. Леди Уисълдаун, 24 април 1824. Това е най-хубавото нещо, което някога съм виждала, прошепна Елоиз въодушевено. Може би съм лош човек, тъй като никога преди не съм изпитвала такова щастие при падението на друг човек. Глупости, каза леди Данбъри. Аз знам, че не съм лош човек, но и на мен ми харесва. Колин не каза нищо. Нямаше доверие на гласа си. Нямаше доверие на самия себе си. Къде е Кресида? Попита Елоиз и изви врат. Някой вижда ли я? Обзалагам се, че вече е избягала. Сигурно е ужасена. Аз на нейно място щях да бъда. Ти никога няма да си на нейно място, изрече леди Данбъри. Твърде почтена си. Пенелопе не каза нищо. Все пак, весело каза Елоиз, човек почти може да я съжали. Само почти, каза леди Да. О, определено. Едва почти, в интерес на истината. Колин можеше единствено да стои и да стиска зъби до болка. Освен това ще си задържа 1000 лири. Изкикоти се леди Да. Пенелопе. Възкликна Елоиз и я смушка с лакът. Не си казала и дума. Това не е ли страхотно? Тя кимна и каза. Не мога да повярвам. Хватката на Колин около ръката и се затегна. Брат ти идва, каза тя. Той погледна надясно. Антони крачеше към него, а Вайолет и Кейт го следваха по петите. Е, това определено ни засенчва, каза той, когато достигна Колин и кимна на присъстващите дами. Елоиз, Пенелопе, леди Данбъри. Не мисля, че сега някой ще обърне внимание на тоста на Антони, отбеляза Вайолет, докато оглеждаше залата. Жуженето бе неспирно. Отделни листи все още се носеха във въздуха, а хората се хлъзгаха върху тези, които вече се бяха приземили на пода. Шепотът бе постоянен и почти стържещ и на Колин му се стори, че главата му ще експлодира. Трябваше да се махне. Веднага. Или поне възможно най-бързо. Главата му звънтеше, а кожата му гореше. Усещането бе почти като страст, но не беше, беше ярост и гняв, както и онова ужасно, черно чувство, че е бил предаден от едничкия човек, който би трябвало да го подкрепя безусловно. Странно. Знаеше, че Пенелопе е тази стайната, тази, която има най-много загубене. Ставаше въпрос за нея, не за него и той го знаеше, или поне разумът му бе наясно, но някак си това бе изгубило значение. Сега бяха отбор, а тя бе действала без него. Нямаше право да се поставя в толкова рисковано положение, без да се посъветва с него. Той беше нейн съпруг, или поне щеше да бъде, и негово задължение бе да я защитава независимо дали тя го иска, или не. Колин, казваше майка му. Добре ли си? Изглеждаш малко странно. Вдигни тоста, каза той на Антони. Пенелопе не се чувства добре и трябва да я отведа от дома. Не се чувстваш добре. Обърна се Елоиз към Пенелопе. Какво има? Нищо не каза. За нейна чест тя успя да изрече доста правдоподобно. Боя се, че имам леко главоболие. Да, да, Антони, каза Вайолет, направи го, така че Пенелопе и Колин да могат да изтанцуват валса си. Тя не може да си тръгне, преди да си го направил. Антони кимна в знак на съгласие и махна на Колин и Пенелопе да го последват към предната част на залата. Един тръмпетист силно изсвири и даде знак на присъстващите да запазят тишина. Всички се подчиниха, вероятно защото предположиха, че предстоящото съобщение ще е свързано с леди Уисълдаун. Дами и господа, високо изрече Антони, като взе чаша шампанско от един прислужник, зная, че сте силно заинтересовани от намесата на леди Уисълдаун в нашето парти, но се налага да подканя всички ви да си припомните целта на събирането ни тази вечер. Този момент трябваше да бъде съвършен, безстрастно си помисли Колин. Това трябваше да е нощ на триумф за Пенелопе, нощ за усмивки, в която да покаже на света колко красива, прекрасна и умна е всъщност. В тази нощ той трябваше официално да оповести намеренията си, да се увери, че всички разбират, че той я избрали, което бе по-важно, че тя е избрала него. А сега искаше единствено да я хване за раменете и да я разтърси, докато не остане без сили. Тя застрашаваше всичко. Рискуваше цялото им бъдеще. Като глава на семейство Бриджертън, продължи Антони, изпитвам огромна радост, когато някой от братята и сестрите ми си избере съпруга.
Или съпруг, добави с усмивка и кимна към Дафни и Саймън. Колин погледна Пенелопе. Тя стоеше изправена и неподвижна в роклята си от леден осин сатен. Не се усмихваше, което сигурно изглеждаше странно за стотиците хора, които се бяха втренчили в нея. А може би просто мислеха, че е нервна. Все пак имаше стотици хора, които се взираха в нея. Всеки би бил нервен. И въпреки това, ако човек стоеше до нея, както Колин, щеше да види паниката в очите й, бързото повдигане и спускане на гърдите й, ускореното дишане. Беше оплашена. Добре. Трябваше да се страхува. Да се плаши от това, което можеше да й се случи, ако тайната й бъде разкрита. Да се плаши от това, което щеше да й се случи, веднага щом имаха възможност да си поговорят. Затова, завърши Антони, за мен е голямо удоволствие да вдигна тост за брат си Колин и бъдещата му съпруга Пенелопе Федерингтън. За Колин и Пенелопе. Колин погледна към ръката си и осъзна, че някой е поставил чаша шампанско в нея. Вдигна я като понечи да я приближи към устните си, след това размисли я допря до устните на Пенелопе. Тълпата бурно го приветства, а той наблюдаваше как тя отпива глътка, а след това още една и още една, принудена да пие, докато той не отмести чашата, което стори едва, когато тя се изпразни. След това осъзна, че тази детинска демонстрация на сила го е оставила без питие, от което отчаяно се нуждаеше, затова изтръгна чашата от ръката и я изпразни на един дъх. Тълпата го аплодира още по-силно. Той се наведе и прошепна в ухото й. Сега ще танцуваме. Ще танцуваме, докато останалите не се присъединят към нас и престанем да бъдем център на внимание. След това ти и аз ще се измъкнем навън. И ще си поговорим. Брадичката едва забележимо кимна. Той пое ръката и я поведе към подиума, след това постави другата си ръка на кръста й, когато оркестърът започна първите тактове на валс. Колин, прошепна тя, не исках това да се случи. Той залепи усмивка на лицето си. Все пак това трябваше да е първият официален танц с годеницата му. Не сега, нареди. Но. След 10 минути ще имам много неща за казване, но точно сега просто ще танцуваме. Просто исках да кажа. Ръката му се стегна около нейната в недвусмислено предупреждение. Тя прехапа устни, вдигна поглед към лицето му само за секунда и после го отмести в страни. Би трябвало да се усмихвам, прошепна, все още, без да го поглежда. Тогава се усмихвай. Ти би трябвало да се усмихваш. Права си, каза той. Би трябвало. Но не го стори. На Пенелопе и се искаше да се намръщи. В интерес на истината, и се искаше да заплаче, но някак си успя да извие ъгълчетата на устните си. Целият свят я наблюдаваше, поне целият нейн свят, и тя знаеше, че внимателно следят всяко нейно движение, изучават всяко изражение, което се появяваше на лицето й. Бе прекарала години с чувството, че е невидима и го мразеше, а сега би дала всичко за няколко кратки мига анонимност. Не, не всичко. Не би се отказала от Колин. Ако да го има, означаваше да прекара остатъка от живота си разглеждана под лупа от висшето общество, то щеше да си струва. И ако изтърпяването на гнева и презрението му, в момент като този, също бе част от брака, той това щеше да си заслужава. Знаеше, че ще е бесен, заради публикуването на тази последна рубрика. Ръцете й трепереха, докато пишеше думите и бе ужасена през цялото време, докато бе в църквата Сейнт Брайтс, както и по пътя до там и обратно, тъй като бе сигурна, че той ще изскочи от някъде и ще отмени сватбата, защото не може да понесе да бъде женен за Лейди Уисълдаун. Но въпреки това го бе направила. Знаеше, че той смята това за грешка, но просто не можеше да позволи на Кресида Туамбли да си припише заслугите за работата, на която бе посветила целия си живот. Твърде много ли бе да иска от Колин поне да направи опит да види нещата от нейна гледна точка? Достатъчно трудно щеше да бъде да остави някого да се преструва, че е Лейди Уисълдаун, но да остави Кресида бе непоносимо. Пенелопе бе работила твърде усилено и бе изтърпяла твърде много от тази жена. Освен това знаеше, че Колин никога не би я изоставил, след като годежът им бъде обявен публично. Това бе част от причините изрично да инструктира издателя си да достави вестника в понеделник на бала на Мотрам. Е, това заедно с факта, че изглеждаше ужасно грешно да го направи на собствения си годежен бал, особено когато Колин толкова се противопоставяше на идеята. Проклет да е мистер Лейси!
Със сигурност го бе направил, за да увеличи максимално разпространението му. Той достатъчно добре бе опознал висшето общество, четейки Уисълдаун, за да знае, че годежният бал на семейство Бриджертън щеше да бъде най-желаното събитие на сезона. Тя не разбираше защо това има значение, тъй като увеличеният интерес към Уисълдаун нямаше да доведе до повече пари в джоба му. Всичко с Уисълдаун бе приключено и нито Пенелопе, нито мистер Лейси щяха да получат и лира повече от издаването му. Освен ако... Пенелопе се намръщи и въздъхна. Мистер Лейси сигурно се надяваше, че тя ще размисли. Ръката на Колин се стегна около кръста и тя отново вдигна поглед. Очите му се взираха в нейните, поразително зелени дори на светлината на свещите. А може би тя просто знаеше, че са толкова зелени. Вероятно щеше да ги помисли за смарагдови в мрака. Той кимна към другите танцуващи на подиума, който вече бе препълнен с хора. Време е за бягството ни, каза. Тя отвърна на кимването му по същия начин. Вече бяха казали на семейството му, че не се чувства добре и иска да се прибира, затова никой нямаше да отдаде прекалено голямо внимание на напускането им. А ако не беше особено порядъчно да бъдат сами в каретата, понякога правилата бяха разтегливи за сгодени двойки, особено в такава романтична вечер. Абсурден, паникьосен кикот се изплъзна от устните й. Тази нощ сигурно бе най-малко романтичната в живота й. Колин я изгледа остро с арогантно и въпросително вдигнати вежди. Нищо, каза Пенелопе. Той стисна ръката й, макар и не особено нежно. Искам да знам, каза й. Тя свира ме необречено. Не можеше да си представи какво би могла да направи или каже, за да направи нощта по-неприятни, отколкото вече бяха. Просто си мислех, че се предполагаше, че тази вечер трябва да е романтична. Можеше да бъде, жестоко изрече той. Ръката му се плъзна от мястото си на кръста й, но той задържа другата й ръка и леко стисна пръстите й, за да я поведе през тълпата, докато излязоха през френските прозорци на терасата. Не тук, прошепна Пенелопе и нервно погледна назад към балната зала. Той дори не удостои коментари и с отговор, а вместо това я дръпна в нощта и зави зад един ъгъл, докато не останаха напълно сами. Но не спряха там. Колин бързо се огледа, за да се увери, че наоколо няма никой и я бутна към една малка, дискретна странична врата. Какво е това? Попита тя. Отговорът му бе леко побутване на кръста й, докато накрая не влезе в тъмния коридор. Нагоре, каза и посочи стълбите. Пенелопе не знаеше дали да бъде изплашена или развълнувана, но въпреки всичко се качи по стълбите, като през цялото време усещаше присъствието на Колин зад гърба си. След като изкачиха няколко реда стъпала, Колин пристъпи пред нея, отвори една врата и надникна в коридора. Беше празен, затова излезе, дръпна я със себе си и тихо забърза по коридора, който бе в личните покои на семейството, както вече бе разбрала, докато не стигнаха до стая, в която тя никога преди не бе влизала. Стаята на Колин. Винаги бе знаела къде е. През всички години, в които бе идвала тук да посещава Елоис, нито веднъж не бе вършила нещо повече от това да прокара пръсти по масивното дърво на вратата. Той от години не живееше в номер 5 за постоянно, но майка му бе настояла да запази стаята му. Беше казала, че човек никога не знае кога може да се нуждае от нея и се бе оказала права по-рано този сезон, когато Колин се бе върнал от Кипър, без да има наето жилище. Той отвори вратата и я придърпа вътре след себе си. Само че стаята беше тъмна и тя се препъваше, а когато най-накрая спря, причината бе, че тялото му бе точно пред нейното. Той докосна ръцете й, за да й помогне да възвърне равновесието си, но не я пусна след това, просто я държеше в мрака. Това не бе прегръдка, не наистина, но телата им се докосваха по цялата си дължина. Тя не виждаше нищо, но можеше да го усети, да го помирише, да чуе дишането му в нощния въздух, което нежно галеше бузата й. Това бе истинска агония. Беше екстаз. Дланите му бавно се плъзнаха по голите й ръце, измъчвайки всяко нервно окончание и след това рязко се отдръпна. Последва. Мълчание. Пенелопе не бе сигурна какво бе очаквала. Може би, че ще й вика, ще я мъмри, ще й нареди да даде обяснение. Но той не правеше нищо отгоре изброеното. Просто стоеше в мрака и я принуждаваше да направи първата крачка и да проговори. Били. Били запалил свещ? Попита тя накрая. Не ти ли харесва мрака? Провлече той. Не и сега. Не така.
Разбирам, измърмори той. Значи казваш, че така може и да ти хареса? Пръстите му внезапно се озоваха върху кожата и проследиха извивката на корсажа. След това изчезнаха. Не дай, изрече тя треперливо. Да не те докосвам. Тонът му стана подигравателен и Пенелопе се радваше, че не може да види лицето му. Но ти си моя, нали? Още не, предупреди го. О, напротив. Ти се погрижи за това. Всъщност, моментът бе подбран много добре, да изчакаш годежния ни бал, за да направиш това съобщение. Знаеше, че не искам да публикуваш тази последна рубрика. Забраних го. Съгласихме се. Никога не сме се съгласявали. Той не обърна внимание на изблика й. Изчака, докато. Никога не сме се съгласявали, извика отново Пенелопе, тъй като изпитваше нужда да изясни, че не е нарушавала обещанието си. Каквото и друго да бе сторила, не беше го излъгала. Е, като се изключи факта, че бе държала Уисълдаун в тайна в продължение на почти дозина години, но в този случай не бе мамила само него. И да, призна, защото не й се струваше редно точно сега да започва да лъже, знаех, че няма да ме зарежеш. Но се надявах. Гласът ти се пречупи и тя не успя да довърши. Какво си се надявала? Попита я след безкрайно мълчание. Надявах се, че ще ми простиш, промълви тя. Или поне, че ще разбереш. Винаги съм смятала, че си човек, който... Какъв човек? Попита той, този път след едва забележима пауза. Вината е моя, наистина, изрече тя уморено и тъжно. Поставих те на пиедестал. Ти бе толкова мил през всички тези години. Предполагам, че съм те смятала за неспособен на друго. Какво, по дяволите, направих, което да не е било мило? Попита той. Защитавах те, поисках ръката ти. Не се опита да видиш нещата от моята гледна точка, прекъсна го. Защото се държиш като идиотка. Почти изрева той. Последва мълчание, тишина, която дразни слуха и разяжда душата. Не мисля, че има още нещо за казване, изрече Пенелопе накрая. Колин извърна поглед. Не знаеше защо го стори, тя не можеше да го види в мрака. Но имаше нещо в гласа й, което го накара да се чувства неспокоен. Звучеше ранима, изморена. Тъжна и с разбито сърце. Предизвикваше у него желание да опита да я разбере или поне да опита, макар да знаеше, че е направила ужасна грешка. Всяка пауза в думите й потушаваше гнева му малко по малко. Все още бе ядосен, но бе изгубил желание да го показва. «Ще те разкрият, нали знаеш», изрече тихо и вече овладяно. «Ти унижи Кресида и тя ще бъде повече от бясна и няма да намери покой, докато не разкрие истинската леди Уисълдаун». Пенелопе се отдръпна и той чу как полите й прошумоляват. «Кресида не е достатъчно умна, за да ме разкрие, а и няма да пише повече рубрики, така че няма да има никаква възможност да направя грешка и да издам нещо», после добави след кратко мълчание. «Имаш думата ми». «Твърде късно е», каза той. «Не е твърде късно», възрази му. «Никой не знае. Никой, освен теб, а ти толкова се срамуваш от мен, че не мога да го понеса». «О, за Бога, Пенелопе», отсече той, «не се срамувам от теб». «Моля те, би ли запалил една свещ?» Проплака тя. Колин прекоси стаята и започна да рови в едно чекмедже за свещ и нещо, с което да я запали. «Не се срамувам от теб», повтори, «но наистина мисля, че постъпваш глупаво». «Може и да си прав», каза тя, «но трябва да постъпя, както мисля заредно». «Ти не мислиш», пренебрежително изрече той и се обърна, за да я погледне, докато палеше свещта. «Забрави, ако искаш, макар аз да не мога, какво ще се случи с репутацията ти, ако хората разберат коя си всъщност. Забрави, че хората ще те отхвърлят и ще говорят за теб зад гърба ти. Онези хора не си струват да се тревожи човек за тях», изрече тя си спънат гръб. «Може би е така», съгласи се той, скръсти ръце и се втренчи в нея. Неотстъпчиво. «Но ще боли. Няма да ти хареса, Пенелопе. И на мен няма да ми хареса». Тя конвулсивно преглътна. «Добре. Може би успяваше да достигне до нея. Но забрави за това», продължи. «През последните 10 години си засягала някои хора. Обиждала си ги. Казвала съм и много хубави неща», възрази тя, а в тъмните й очи заблестяха непролети сълзи. «Разбира се, но не за тези хора ще трябва да се притесняваш. Говоря за ядосаните и обидените», той направи няколко крачки напред и я хвана за ръцете.
Пенелопе, изрече напрегнато, ще има хора, които ще искат да те наранят. Думите му бяха предназначени за нея, но се обърнаха срещу него самия и пронизаха сърцето му. Опита се да си представи живота без нея. Беше невъзможно. Само преди седмици тя беше. Спря и се замисли. Каква беше? Приятелка? Позната? Някой, когото виждаше, но не забелязваше наистина? А сега бе негова годеница и скоро щеше да му бъде съпруга. А може би? Може би бе нещо повече от това. Нещо по-дълбоко. Нещо дори по-ценно. Това, което искам да знам, попита и нарочно върна разговора към темата, за да не може мозъкът му да се насочва в такава опасна посока, е защо не използваш идеалното алиби, щом целта е да останеш анонимна. Защото целта не е да остана анонимна. Направо изкрещя тя. Искаш да бъдеш разкрита. Попита той и я зяпна на светлината на свещта. Не, разбира се, че не, отвърна му. Но това е моята работа. Делото на живота ми. Това е всичко, което съм направила и ако не мога да получа признание за него, то проклета да съм, ако позволя на някой друг да го получи. Колин отвори уста, за да й отговори, но за негова собствена изненада нямаше какво да каже. Делото на живота й. Пенелопе имаше дело на своя живот. Той нямаше. Тя може и да нямаше възможност да положи името си под работата си, но когато бе сама в стаята, можеше да погледне тайните си занимания, да ги посочи и да си каже това е то. Това е смисълът на живота ми. Колин. Промълви тя, очевидно изненадана от мълчанието му. Тя бе невероятна. Не знаеше как до сега не го е разбрал, след като вече бе наясно, че е умна и прекрасна, и духовита, и съобразителна. Но всички тези епитети, както и още много други, за които дори още не се бе сетил, не можеха да я опишат наистина. Тя бе невероятна. А той бе. Мили Боже в небесата, той и завиждаше. Ще си тръгвам, изрече тя меко, обърна се и тръгна към вратата. За момент той не реагира. Умът му все още бе вцепенен, заливан от прозрения. Но когато я видя с ръка на дръжката, разбра, че не може да я пусне. Не и тази нощ, нито когато и да е. Не, изрече дрезгаво и скъси разстоянието помежду им с три дълги крачки. Не, повтори. Искам да останеш. Тя вдигна поглед към него, а очите й бяха като два басейна, изпълнени с объркване. Но ти каза. Той нежно обхвана лицето из длани. Забрави какво казах. И в този момент осъзна, че Дафни бе права. Любовта му не бе като грамотевица в небето. Беше започнала с усмивка, с дума и закачлив поглед. С всяка секунда, прекарана заедно с нея, тя бе нараствала, докато не бе дошъл този момент, в който той внезапно разбра. Обичаше я. Все още и беше бесен за публикуването на онази последна рубрика и адски се срамуваше от себе си, че и завижда за това, че има някакво дело и цел в живота, но дори след всичко това я обичаше. И ако сега я оставеше да излезе, никога нямаше да си прости. Може би това бе любовта. Да желаеш някоя жена, да имаш нужда от нея, да я обожаваш, дори когато си абсолютно бесен и си готов да я вържеш за леглото, само и само да я спреш да излезе и да създаде още проблеми. Това бе нощта. Това бе моментът. Той преливаше от чувства и трябваше да й каже. Трябваше да й покаже. Остани, прошепна и я придърпа към себе си грубо и жадно, без извинение или обяснение. Остани, повтори и я поведе към леглото си. Когато тя не отговори, го изрече за трети път. Остани. Тя кимна. Той я взе в обятията си. Това бе Пенелопе и това бе любов. Глава 18. В момента, в който Пенелопе кимна, всъщност в момента, преди да кимне, тя разбра, че се е съгласила на нещо повече от целувка. Не бе сигурна какво накара Колин да промени решението си, защото в един момент бе толкова ядосен, а в следващия – нежен и любящ. Не бе сигурна, но истината бе, че не я интересуваше. Знаеше само едно, той не правеше всичко това, а в момента я целуваше, за да я накаже. Някои мъже може и да използваха желанието като оръжие, а изкушението като отмъщение, но Колин не бе от тях. Просто не бе такъв. При цялата му разхайтеност и дяволитост, зад всички шеги, дразнене и ироничен хумор, той бе добър и благороден мъж. И щеше да бъде добър и благороден съпруг. Знаеше го толкова добре, колкото познаваше самата себе си. И щом я целуваше толкова страстно, накланяше я към леглото и покриваше тялото и със своето, то това бе, защото я желаеше, защото го бе грижа достатъчно,
че да преодолее гнева си. Грижа го беше. Пенелопе отвърна на целувката му с всяка частица от чувствата си, всяко кътче на душата си. С години бе обичала този мъж и това, което и липсваше като умение, наваксваше с плам. Сграбчи косата му и се заизвива под него, без да я е грижа за външния й вид. Този път не бяха в карета или в салона на майка му. Не се страхуваха, че ще ги хванат, нямаше нужда да се уверяват, че ще изглеждат достатъчно представителни след 10 минути. Това бе нощта, в която можеше да му покаже всичко, което изпитваше към него. Щеше да отговори на всяко негово желание със свое и безмълвно да даде обета си за любов, вярност и преданост. В края на нощта той щеше да знае, че тя го обича. Можеше и да не изрече думите, или дори да ги прошепне, но той щеше да знае. А може би вече знаеше. Странно, бе толкова лесно да скрие тайния си живот като леди Уисълдаун и бе толкова невероятно трудно да крие чувствата в очите си всеки път, когато го погледнеше. Кога започнах толкова да се нуждая от теб? Прошепна той и леко вдигна глава, докато върховете на носовете им се докоснаха и тя можеше да види очите му, вперени в нея на неясната светлина на свещта, тъмни и безцветни. Дъхът му бе горещ, погледът също и предизвикваше горещина в части от тялото й, за които не си бе позволявала дори да мисли. Пръстите му се преместиха на гърба на роклята й, умело се плъзнаха по копчетата и тя усети как материята се отпуска, първо около гърдите й, след това около ребрата и накрая около кръста й. А след това вече я нямаше. «Мили Боже», каза той, а гласът му бе малко по-силен от шепот, толкова си красива. И за първи път в живота си Пенелопе повярва, че това може и да е вярно. Имаше нещо много порочно и възбуждащо в това да бъде толкова интимно разголена пред друго човешко същество, но не изпитваше срам. Колин я гледаше толкова топло, докосваше я толкова нежно, че не чувстваше нищо, освен непреодолимо усещане за съдбовност. Ръката му се плъзна по чувствителната кожа на извивката на гърдата й. Първо я подразни с ногти, а после нежно я помилва с пръсти, докато се връщаше в първоначалната си позиция на ключицата й. Нещо в нея се стегна. Не знаеше дали заради докосването, или заради начина, по който я гледаше, но нещо я караше да се променя. Чувстваше се странно, непривично. Чудесно. Той коленичи на леглото, все още напълно облечен, взриян в нея с чувство на гордост, желание и усещане за притежание. «Никога не съм си представил, че ще ме гледаш така», промълви той и леко помръдна ръка, докато дланта му започна да дразни зърното й. «Никога не съм си представил, че толкова ще те желая». Пенелопе затаидах, когато в нея избухна залп от чувства. Само че нещо в думите му я караше да се чувства неспокойна и той сигурно го видя в погледа й, защото попита. «Какво има? Какво не е наред?» «Нищо, понечи да отговори, след това се поправи». Бракът им трябваше да се базира на честност и тя не помагаше на никой от двама им, като криеше истинските си чувства. «Как мислеше, че ще изглеждам?» Попита тихо. Той само се втренчи в нея, очевидно объркан от въпроса. Каза, че никога не си си представил, че ще изглеждам по този начин, обясни тя. «Как мислеше, че ще изглеждам?» «Не зная», призна той. Честно казано, не съм мислил за това до последните няколко седмици. А от тогава? Настоя тя, без да е сигурна защо толкова се нуждае от отговор, но знаеше, че е така. Той бързо я обкрачи, след това се наведе надолу, докато плата на сакото му не отраска корема и гърдите й, носът му докосна нейния, а горещият му дъх помилва кожата й. От тогава, изръмжа, съм мислил за този момент хиляди пъти, представил съм си стотици различни гърди, прекрасни и желани, пълни и молещи за моето внимание, но нищо, и нека го повторя в случай, че не си ме чула първия път, нищо не може дори да се сравни с реалността. О, това бе всичко, което успя да каже. Той се освободи от сакото и жилетката си, остана само пориза и панталон, втренчи се в нея и една порочна, много порочна усмивка започна да повдига крайчето на устните му, докато тя се извиваше, изпълнена с очакване и възбуда под безмилостния му поглед. И точно когато тя мислеше, че няма да издържи и секунда повече, той се протегна и я обхвана с двете си ръце, леко стискайки сякаш преценява тежестта и формата й. След това дрезгаво простена, затаидах и премести пръсти, така че зърната й да се покажат между тях.
Искам да те видя седнала, простена, за да мога да ги видя пълни и прекрасни, и големи. След това искам да пропълзя зад теб и да ги обхвана с ръце. Устните му намериха ухото и гласът му премина в шепот. И искам да го направя пред огледало. Сега. Изписка тя. Той изглежда се замисли над това за момент и след това поклати глава. По-късно, каза и след това повтори по-решително. По-късно. Пенелопе отвори уста да го попита нещо, макар да нямаше идея какво, но преди да успее да промълви и дума, той измърмори. Всяко нещо по реда си, и сведе уста към гърдата й. Първо я подразни с леко подухване, след това сключи устни около нея и леко я засмука. Тя изненадано извика и подскочи от леглото. Той продължи с мъчението, докато на нея и се прииска да изкрещи, след това се премести на другата и гърда и повтори всичко от начало. Този път обаче освободи едната си ръка и тя сякаш бе навсякъде, дразнеше, изкушаваше, гаделичкаше. Беше върху корема й, след това на хълбука, надлезена и накрая се плъзна под полите й. Колин, ахна Пенелопе и се сгърчи под него, когато пръстите му погалиха деликатната кожа на сгъвката на коляното й. Опитваш се да се измъкнеш или да се приближиш още повече. Измърмори той, без да отделя устни от гърдата й. Не знам. Той вдигна глава и подари една вълча усмивка. Добре. След това се отмести от нея и бавно съблече останалите си дрехи, първо ленената риза, след това ботушите и панталона. През цялото време не отдели очи от нейните. Когато приключи, придърпа надолу роклята, която вече бе надиплена около кръста й, пръстите му леко притиснаха мекото и дупе докато я повдигаше, за да плъзне плата под нея. Тя застана пред него без нищо, освен тънките си, прозрачни чорапи. Той спря и се усмихна, бе твърде много мъж, за да не оцени гледката, след това свали и тях от краката и ги пусна да полетят към пода. Тя потреперваше от нощния въздух, затова той легна до нея и притисна тяло към нейното, обгърна я с топлината си, докато вкусваше копринената мекота на кожата й. Имаше нужда от нея. Силата на това усещане го смиряваше. Беше твърде горещ и изпълнен с такова желание, че бе цяло чудо, че виждаше както трябва. И все пак, макар тялото му да копнееше за освобождение, той бе обхванат от странно и неочаквано чувство за контрол. Някъде по пътя до тук всичко това бе престанало да бъде само за него. Беше за нея. Не, беше за тях, за това прекрасно единение и вълшебна любов, които той едва сега започваше да оценява. Желаеше я, мили Боже, желаеше я, но искаше тя да трепери под него, да крещи от копнеж, да мята глава наляво надясно, докато той я води към върха. Искаше тя да обича това, да обича него и да знае, че когато лежат прегърнати, потни и изтощени, му принадлежи. Защото вече знаеше, че той и принадлежи. Кажи ми, ако направя нещо, което не ти харесва, прошепна, изненадан от начина, по който гласът му се разтрепери при тези думи. Не би могъл, промълви тя, докосвайки бузата му. Тя не разбираше. Това почти го накара да се усмихне. Вероятно щеше да го направи, ако не бе толкова загрижен този първи път да е приятен за нея. Но прошепнатите й думи, не би могъл, можеха да означават само едно, тя няма представа какво означава да се люби с мъж. Пенелопе, изрече меко и покри ръката й със своята. Трябва да ти обясня нещо. Може да те нараня. Никога не бих го сторил нарочно, но може да се случи. Тя поклати глава и повтори. Не би могъл. Познавам те. Понякога мисля, че те познавам по-добре, отколкото познавам себе си. Ти никога не би сторил нищо, което да ме нарани. Той стисна зъби и се опита да не простене. Не нарочно, каза и в гласа му звънна едва доловимо нетърпение, но бих могъл и. Нека аз преценя, каза тя, като взе ръката му и я поднесе към устните си за целувка. Що се отнася до другото? Кое друго? Тя се усмихна и Колин трябваше да премигне, защото можеше да се закълне, че изглежда развеселена. Каза ми да ти кажа, ако направиш нещо, което не ми харесва. Той внимателно се вгледа в лицето й, внезапно хипнотизиран от начина, по който устните й оформяха думите. Обещавам, каза тя. Всичко ще ми хареса. Странен изблик на радост започна да се надига в него. Не знаеше кой благосклонен бог бе решил да му я подари, но вероятно трябваше да е малко по-внимателен следващия път, когато отидеше на църква. Всичко ще ми хареса, повтори тя, защото съм с теб.
Той обхвана лицето и в ръце и се взря в нея, сякаш тя бе най-чудното създание, което бе стъпвало на земята. Обичам те, промълви тя. Обичам те от години. Знам, отвърна и сам се изненада от думите. Вероятно бе знал, но го бе изхвърлил от съзнанието си, защото любовта го караше да се чувства неудобно. Трудно бе човек да бъде обичан от някой добър и почтен, когато не можеше да му отвърне със същото. Не можеше да й обърне гръб, тъй като я харесваше твърде много, а не би си простил, ако потъпчеше чувствата й. Не можеше и да флиртува с нея по същите причини. И затова си бе казал, че това, което тя изпитва, всъщност не е любов. По-лесно бе да опита да убеди себе си, че е просто увлечена по него, че не разбира какво означава истинската любов, сякаш пък той разбираше, и накрая ще намери някой друг, с когото да се установи и да заживее щастливо и доволно. А сега мисълта, че е можела да се омъжи за друг, почти го парализираше от страх. Лежаха един до друг, тя се взираше в него, а сърцето се отразяваше в очите й. Цялото й лице светеше от щастие и задоволство, защото най-накрая се чувстваше свободна, бе изрекла думите. Той осъзна, че в изражението й няма и частица очакване. Не му бе казала, че го обича само за да чуе отговора му. Дори не очакваше такъв. Беше му казала за любовта си просто защото го искаше. Защото го чувстваше. И аз те обичам, прошепна той и притисна устни към нейните в страстна целувка, преди да се отдръпне назад, за да види реакцията й. Пенелопе се вгледа в него няколко секунди, преди да отговори. Накрая преглътна конвулсивно и каза. Няма нужда да го казваш само защото аз го направих. Знам, отвърна той с усмивка. Тя само го погледна безмълвно, а разширяването на очите й бе единственото й движение. И знам, че и ти го знаеш, изрече той меко. Каза, че ме познаваш по-добре, отколкото познаваш себе си. Знаеш, че никога не бих изрекал тези думи, ако не ги мисля. И както лежеше там, гола изгушена в прегръдките му, Пенелопе осъзна, че наистина знае. Колин не лъжеше, не и за важните неща, а тя не можеше да си представи нищо по-важно от този момент, който споделяха. Той я обичаше. Не го бе очаквала, дори не си бе позволявала да се надява и въпреки това се бе случило, блестящо и сияйно чудо в сърцето й. Сигурен ли си? Промълви. Той кимна и я придърпа по-близо. Осъзнах го тази вечер, когато те помолих да останеш. Как? Но не довърши въпроса. Дори не бе сигурна какво щеше да попита. Как е разбрал, че я обича? Как се е случило? Как го е накарало да се почувства? Той някак разбра, че тя не може да намери думи и отговори. Не знам. Не знам кога, не знам как и, ако трябва да бъда честен, не ме интересува. Само знам, че е вярно, обичам те и се мразя, че не те виждах истински през всички тези години. Колин, не дай, помоли тя. Без взаимни обвинения. Без съжаления. Не и тази вечер. Той само се усмихна и допря пръст до устните й, за да я накара да замълчи. Не мисля, че ти си се променила, каза. Поне не много. Но един ден осъзнах, че виждам нещо различно, когато те погледна, свира мене. Може би аз се промених. Може би пораснах. Тя вдигна пръст към устните му и го спря по същия начин, както го бе сторил той. Може би аз пораснах. Обичам те, каза и се наведе напред, за да я целуне. Този път тя не отговори, защото устата му остана долепена до нейната, гладна, търсеща и много, много прелъстителна. Той изглежда знаеше точно какво да направи. Всяко движение на езика му, всяко гризване с зъби изпращаше тръпки до самия център на съществото и тя се отдаде на чистата радост от момента и огнения пламък на желанието. Ръцете му бяха навсякъде и тя го усещаше навсякъде, пръстите му върху кожата й, кракът му, плъзнат между нейните. Той я придърпа по-близо и я премести върху себе си, докато се обръщаше по гръб. Ръцете му притиснаха дупето и толкова силно, че доказателството за желанието му се опираше в стомаха й. Пенелопе ахна при тази невероятна интимност, но дъхът й бе уловен от устните му, които все още я целуваха с пламенна нежност. Тя отново се озова по гръб, а той, върху нея. Тежестта му я притискаше към леглото, изкарваше въздуха от дробовете й. Устата му се премести към ухото й, след това към врата и Пенелопе усети как се извива под него, сякаш по този начин можеше някак си още повече да доближи тялото си до неговото. Нямаше представа какво трябва да прави, но знаеше, че трябва да действа.
Майка й вече бе провела малкия разговор, както го нарече, и бе казала, че трябва да лежи неподвижно под съпруга си и да му позволи да получи своето удоволствие. Само че нямаше начин да остане неподвижна, нямаше начин да спре хълбоците си да не се повдигат, за да го посрещнат или краката си да не се увиват около неговите. А и не искаше да му позволява да получи своето удоволствие, искаше да го окуражи, да го сподели. Освен това искаше удоволствие и за себе си. Каквото и да бе това, което се надигаше в нея, това напрежение, това желание, той имаше нужда от освобождение и Пенелопе не можеше да си представи, че е възможно този момент, тези чувства да не са най-силните в живота й. «Кажи ми какво да правя», изрече тя, а нетърпението направи гласа и дрезгав. Колин разтвори краката и плъзна ръце по тялото й, докато не достигна бедрата и леко ги стисна. «Остави всичко на мен», каза, дишайки тежко. Тя го сграбчи отзад и го придърпа по-близо. «Не, настоя. Кажи ми». Той спря да се движи за секунда и я погледна изненадено. «Докосни ме», каза. «Къде?» «Където и да е». Ръцете й леко се отпуснаха върху хълбоците му и тя се усмихна. «Докосвам те, и сега?» «Помръдни, простена той. Раздвижи ги». Тя плъзна пръсти към бедрата му и нежно започна да описва кръгове. «Така ли?» Той разтреперено кимна. Ръцете й продължиха напред, докато не стигнаха опасно близо до члена му. «Така ли?» Той рязко покри едната й ръка със своята. «Не сега», каза грубо. Тя го погледна объркано. «Ще разбереш по-късно», изръмжа и разтвори краката й още по-широко, преди да плъзне ръка между телата им и да докосне най-интимното й място. «Колин!» Задавено извика тя. Той се усмихна дяволито. «Мислеше, че няма да те докосвам така». И за да покаже какво има предвид, единият му пръст затанцува около чувствителната й плът и я накара да се извие под него. Хълбоците й буквално повдигнаха и двама им във въздуха, преди да се отпуснат отново, докато тя потръпваше от желание. Устните му се насочиха към ухото й. «Има още много», прошепна. Пенелопе не се осмели да попита какво. Вече и без това се бе случило много повече от това, което майка й бе споменала. Той плъзна пръст в нея и я накара отново да ахне, което пък накара него да се засмее от удоволствие и започна нежно да я гали. «О, мили Боже, простена Пенелопе! Почти си готова за мен», каза й, а дишането му се ускори. Толкова влажна и в същото време толкова тясна. «Колин, какво?» Той плъзна още един пръст в нея и успешно сложи край на всичките й шансове за членоразделна реч. Тя се чувстваше разпъната, но и харесваше. Сигурно бе много порочна, блудница по сърце, защото искаше единствено да разтвори крака още по-широко, докато напълно се разтвори пред него. Що се отнасяше до нея, той можеше да прави всичко, да я докосва както иска. Стига само да не спираше. «Не мога да чакам още много», задавено изрече той. «Не чакай. Имам нужда от теб». Тя се протегна, улови лицето му и го накара да я погледне. «И аз имам нужда от теб». И пръстите му изчезнаха. Пенелопе се почувства странно куха и празна, но само за секунда, защото нещо друго се появи на тяхно място, нещо твърдо и горещо и много, много изискващо. «Може да те заболи», каза Колин и стисна зъби, сякаш това се отнасяше и за него. «Не ме интересува. Трябваше да направи така, че да й бъде хубаво. Трябваше. Ще бъда нежен», каза, макар желанието му вече да бе толкова силно, че нямаше представа как би могъл да спази подобно обещание. «Желая те», каза тя. «Искам те и имам нужда от нещо, а не зная какво». Той се тласна напред, само с около инч, но се почувства така, сякаш го бе погълнала целия. Тя замря под него и единственият звук, който се чуваше, бе накъсаното й дишане. Още един инч, още една стъпка по-близо до рая. «О, Пенелопе», простена и се облегна на ръце, за да не я смаже с тежестта си. «Моля те, кажи ми, че ти е хубаво. Моля те. Защото ако кажеше друго, щеше да умре, наложеше ли се да излезе от нея?» Тя кимна, но каза. «Дай ми секунда». Той преглътна и се насили да диша през носа, като учестено си поемаше въздух. Това бе единственият начин да се съсредоточи и да се въздържи. Тя вероятно имаше нужда да се разтегне около него, да позволи на мускулите си да се отпуснат. Никога преди не бе приемала мъж, а бе толкова невероятно стегната.
И все пак той не можеше да чака, докато дойде моментът, в който вече са го правили достатъчно, че да не се налага да се въздържа. Когато усети, че тя леко се отпусна под него, навлезе още малко напред и достигна безспорното доказателство за нейната девственост. О, Боже, простена! Ще те заболи! Не мога да го избегна, но обещавам, че ще е само този път и няма да боли много. Откъде знаеш? Попита тя. Той затвори очи в агония. Човек можеше да разчита на Пенелопе да задава въпроси. Повярвай ми, избягна отговора той. След това се тласна напред, потъна в нея до край, потопи се в топлината и разбра, че е у дома си. О! Ахна тя, а по лицето й се изписа шок. Добре ли си? Тя кимна. Така мисля. Той леко помръдна. Така добре ли е? Тя отново кимна, изглеждаше изненадана и може би леко замаяна. Бедрата му започнаха да се движат, сякаш по собствена воля, неспособни да стоят неподвижно, когато той очевидно бе толкова близо до екстаза. Да я усеща около себе си бе истинско съвършенство и когато осъзна, че ахванията й са плод на желание, а не от болка, той най-накрая се отпусна и се предаде на непреодолимото желание, което бушуваше в кръвта му. Пенелопе се раздвижи под него и той се помоли да издържи, докато тя стигне върха. Дъхът й бе накъсан и горещ, пръстите й безмилостно се впиваха в раменете му, а бедрата й се извиваха под него и го докарваха почти до лудост. Тогава дойде. Звук от устните й, по-сладък от всичко, което бе достигало до ушите му. Тя извика името му, цялото й тяло се напрегна от удоволствие и той си помисли, някой ден ще я гледам. Ще видя лицето й, когато достига върха на удоволствието си. Но не днес. Той вече достигаше края и очите му бяха затворени от силата на оргазма. Името й се откъсна от устните му при последния тласък и той се отпусна върху нея, останал напълно без сили. Последва цяла минута мълчание, никакъв звук, освен издигането и спускането на гърдите им, докато се бореха да си поемат въздух и изчакваха невероятната експлозия на телата им да премине във вълнуващото блаженство, което човек изпитва в прегръдките на любимия човек. Поне Колин мислеше, че това е чувството. Бе имал и други жени, но едва сега осъзна, че никога не бе правил любов до момента, в който положи Пенелопе на леглото и започна интимния им танц с целувка върху устните й. Никога преди не се бе чувствал така. Това бе любов. И той щеше да я пази с всички сили.